Слава да бъде името ти, съвръвнете ме Твоето свято име. Благодаря ви на Твоето обещание, че където двама и трима събрани Твоето име, ти ще бъдеш пред нас. Амин. Ние твърде сме убедени и вярваме, че ти си посред нас и ти си дълнен за нас, Господи, да ни утешиш, да ни изцелиш, да ни помилваш. Амин, да. Господи, ние те молиме за Твоята благодат, както е писано още в първата глава на Евангелието от Йоанна, че възприеха благодат, върз благодат, и искаме благодат, върз благодат, върз нас за хваление, за молитва, за говорене, за слушане. Господи, Твоята благодат задейства на това място, това събрание, за сила, за изцерение и благословение. Ето има много хора, които имат проблеми със здравето и ние те молим да погледнеш милостиво към нас, да ни помилваш, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Господи, знаем от опит, че по църквите се подвизават и хора с нечисти намерения, които да пречат, парализирай, Господи, да им остави и им намери друга работа. Ние те молим да подпиш страната ни, да опазиш България от катастрофални наводнения, от плачища, от други бедствия, които застрашават населението на села и градове. Молиме те, опази ни от всякакво зло. От името на Духа Святи и действай със силата на изцелението. Амин. Слава Ти. Браните на Исус. Амин. Изцелявай, благославяй, утешавай, насърчавай народа Божия и слава да бъде. Слава Ти, Господи, слава Ти. Алелуя. Господи, ми молим Ти за нашата сестра, има проблеми, болки, поминаче, защото не знаем откъде. И защо се появили тези болки, но това ти си лекува всяка болест и всяка немощ, Господи. Ако има притиснати нерви, Господи, моля Ти да стопиш закоравяването по гръбзака, по шипове, по прещените, да се навесне стисковете по гръбзака и нервите да бъдат освободени. Ако има отръжени оплетки на нервите, да бъдат регенерирани в името на Господ Исус Христос. Господи, помилвай я. Ако греховете изходят от пусти греховете, Господи, ние се молим Ти, изпълни Словото Ти върху сестрата. Вели се за нея, Господи. Болестни душе в името на Господ Исус Христос Ти заповядвам да напуснеш гръбначния стол, да се махеш от тялото и да отидеш там, където Бог е определил място за теб. Господи, Ти си казал, повярването ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Аз съм от повярването и по Твоя заповед полагам ръце върху сестрата за нейното пълно божествено изцеление. Моля Ти това слово, което е излезло от устата Ти, Исусе, да дойде върху нея и да извърши изцелението Й. Господи, моля Ти, смили се за нея. Болезни души напусти гърба, напусти гръбнака. Отивай там, където Бог те определил място. Не се връщай, не увреждай други души. В раните на Исус, бъди изцелена. Амин. Уповай на Бога, вярвай, молим се, това прави ние. Молим се и викаме милост, Господи. Сега ще молим за този човек. Искаш ти да се освободиш от алкохола, но нема сили, нали? Много пъти се опитвам. Много пъти съм се опитвам. Вярваш съм почти 20 години. Новини са това. Хайде да направим едно отличен за тебе. Повтарай след мен. Седи, седи. Повтарай. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе.
И Бог претек с вяра. И си Божия Син. И си Божия Син. Умрял за моите грехове, неправни и беззакония. Извинявам се. Умрял за моите грехове, неправни и беззакония. Аз съжалявам за всичко, което се греших. Аз съжалявам за всичко, което се греших. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. От сърце прощавам. На всички човеки, които са съгрешавали против мен, моля ти ти да ги простиш. Господи, аз прощавам моите родители и прародители до десета рода, до се отричам от греховете и от неправдите, от пороците. И ако в рода ми е имало хора обладани, от дух на алкохолизъм, аз се отричам от този дух и не желая да имам нищо общо с него. Ако има клетки или проклятия върху мен, или съм се присмивал над алкохолици и съм ги осъждал, моля те да ми простиш и да вземеш проклятието върху себе си, защото ти като увисна на кръста, взема нашите проклетии върху себе си. Ако срещу мен си изговорили клетки и заклинания, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги, Господи, защото е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Господи Исусе, моля се, разруши делата на дявола в моя живот. Моля се, разруши делата на дявола в моя живот. Съсипи делата на алкохолния демон. Съсипи делата на алкохолния демон. В моя живот. В моя живот. И ме освободи. И ме освободи. Защото е писано. Защото е писано. Че ако Синът освободи някого, той ще бъде наистина свободен. Освободи ме, Господи, за да бъда наистина свободен. Аз се отричам от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжа пророка и от всичките им служители, и от всичките им нечестиви дела, и не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И в вечността. Да бъда с теб, Господи. И с твоите светии. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля, Господи, освободи духа ми от каквато и да е демонична връзка. Освободи душата и тялото ми от този демон на алкохолизъм. Не го искам, Господи. Опитвам се, но не мога сам да се справя. И затова те моля, ти ме развържи и ме освободи. За да бъда наистина свободен. Благодаря ти, Господи. Сега ще ти помогна. Как се казваш, Марио? Марио. Господи, молим ти за нашия брат Марио. Ето ти за такива като него дойде. Той иска да бъде освободен. Не знаем по каква причина е вързан, но знаем, че може да бъде развързан и освободен,
Аз съм свидетел на такива човеци, които само след една молитва бяха развързани и освободени от ток на алкохол, от ток на никотин, от ток на наркомания. Господи, те са живи и здрави. Сега те молим и Марио да бъде върху тях. Между тях, Господи, помилвай го, слава да бъде за името ти. Господи, смири се за него, прости го всички грехове, неправди и беззакония, които той е извършил на земята. Ти обещаваш чрез апостол Яков, че молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца и ако грехове е стоил, ще му се простят. И затова те молим и греховете му да бъдат простени и той да бъде развързан и освободен. Сега се съединявам с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата и ти заповядвам Дух на алфоповедам. Заповядвам ти в името на Моя Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Напусни ума, напусни сърцето, напусни волята, напусни духа. Махай се от тялото на брат Марио и отивай там, където Бог ти определил място. И не се връща и не уврежда и друга душа. Господи, направи в този момент алкохолът да няма власт и сила на брат Марио. Парализирай дейността на демона на алкохолизма. Да не се докосва повече до брат Марио. Освободи волята му, Господи. Пусти го на свобода и за напред да се гноси от алкохол. Господи, дай му съвършено здраве и съвършен мир в душата и в тялото му. Амин. Това е една малка птичка, подобна на върбче. Седеше. А после един динозавър на върка. Ете му. Това е те по-сна алкохолизм. Ако е толкова удърно, така рожда по алкохолизм. Птичката, моля ви, иска да се освободи. Ами, това е като птичката да се освободи от бръст. Вярвай, брат Марио, че Господ те обича, не боли се. Не боли се. Хъртете, виждам, Новия Завет се разлиства. Новия Завет се разлиства. Новия Завет се разлиства. Повече трябва да четеш. Повече. И ти гарваш, но повече трябва да четеш. И аз имам неко идея, че нещо е... Ти слагал ли си нещо като покривало върху себе? Некако покривало. Има тия изпаси, те слагат Пончо, се казва това. Едно отдело в средата е раздръзнен, горе от лагата. Явно е правено магия върху мен, защото Библията казва за такива покривала. Нещо е правено, за да бъде вързан. Дявол не иска да му остави. Дявол не иска да му остави. Магиоснически душе, сега ти заповядвам в името на Отца си на Светия Дух да напуснеш Марио. Да се махаш от него. Ако магиосници са правили някакво покривало върху него, за да го съсипат живота, за да го унищожат, Господи, ти си по-мощен от магиосниците и си обещал, че ще избиеш магиите от ръцете им. Тие, които правят покривало за всеки раз, разруши делата им и възни магиите на главите им. Амари го освободи и развържи Господи. Отречи връзките на магиосниците с неговия живот. Неква дрека да ти изчезва. Много дрека. А да подозираш, че някой ти прави нещо, че те мрази, че те... Имаше един период в живота, който членува сатанинска секта. Къде? Сатанинска секта. И не създавам да се покривили нещо, те искат да се върнат на вас. Няма да се върнат. Ама това да се върнат, да. Ама идеме да стане техно. Сега, когато се разкриват тия неща, разбираш, тогава просто почва да действа. Ако не се разкриваха,
Ако си обречен, нито той ще има видение, нито аз, нито той. Нищо. Просто има съпротива. Един самолет, на който се въртат перките на двигателите, ама не бързо на една, дали е спрял или ще тръгва. Господи, ето Марли споведа, че е членувал в сатанинска секта. Увлекал се, дявола го излагал, обещал му велики неща, а го е вързал и сега възможно тия нечистици от тази секта да се опитват да го върнат обратно и затова правят някакви заклинания и магиосничества. И затова ние те можем да го бронираш за огъня и силата и действието на Святия Божи Дух. И всички страни на сатанистите да се стопяват от действието на Божия Дух. Развържи го, освободи го и цели го и помилвай го, Господи. Моля те, откъсни го съвършено от връзките му с тия човеки, които не знаят какво вършат, като предават душите си на Сатана и за вечността ще бъдат под страшна погиба. Господи, помилвай го, мили се за него. Моля те, откъсни го съвършено от тази сатанинска секта. Има ли някой, от които да ги познаваш и да се срещаш, да говориш с теми? Не, в години не. Но явно самото влияние се остана. Защото той ме познава много добре, той ме изпусти. Знае, че съм вярваш. Знае, че. Но ето на момент ми става много. И това, състояние на запой, не е ли ти пиеш на друг? Не. Случва се на момент. Не, на момент, примерно, се събера с някои колеги, изпиваме по една бира и оттам вече се почва всичко. Еми, би сега, на другите може да пият по бира и по вино и по всичко друго, но за тебе ти трябва да не вкусваш. Да знаеш, няма приятели, няма братя, няма сестри, няма. Но лошото е, че не трябва да се ползава на такова влияние. Просто много лесно се подава на такова влияние. Психиката ли ми е такава слава? Вярва, вече сте напред. Няма да е. Нещо е било нещо само. Значи една група е такава като купол с клана за трени чаша. Ей, така има. Това е също. Вярва, не е чисто. Върли ли си го родителите може да трябва да друг от този си нотен на майките си да не е? Те са починали? Не, не са починали, просто са ми изоставили. Осинотиорите, които са този довили? Не, родителите истински са ми оставили. Да, бил съм четвърто дете в семейството и просто не съм мисли. Аз лично имам 8 деца, 7 сини, една щеря. И нито едно от тия деца няма да бъде отрикнати на първи. Те, които са толкова синовини, те починали ли си? Да, починали ли там от тия деца. Защото имаш един брат, дойдете към Ежбанат, по същия начин, се оказа, че той си е открил родителите, които са го родили, те са били студенти. Искам да ги поръсна смисъл, какъв не е някаква непростителност. Просто не заслужават моето внимание, що се поставя. А ти познаваш ли това? Познаваш ли? Знам кои са, знам къде са, знам, че е мост от там обрат и една сестра, но не искам да ги може да знаваме. Искам да ги може да знаваме. Аз съм от Солския парец. И хубаво да се видиш и да им разкажеш за Господ. Ами ви сега, изслушаме това момче, когато дойде тук. И каза, че е открил родителите си. Те са били студенти и тя го ражда и няма къде да живеят, нито квартира, нито
и го дава дома майка. Да, и го оценяват едни други хора и го отглеждат. И той го открива сега. И ги събрава в един ресторант, а едни от родителите, не знам, може би тези, които са го осиновили, решиха да започнат да се занимават с бизнес в един ресторант в центъра на София, ме покани там и ги събра да се видят. Ето тия двамата убавци са ме родили, а па тия са ме отгледа. Айде сега се запознайте тук и от днеска да бъдете роднини. Разбирате ли поведението на това бъде? Всичко се разплаква в ресторант. Тия са ми родили, благодаря ви, че сте ми родили. А па вие сте ми отгледани, благодаря ви, че сте ми отгледани, за да мога да съм жив и здрав. И ето и аз съм женен, имам и едно детенце и нали, ме накара аз там да се моля за този народ. Имаше много гости. Хората се разплакват. Разбрали ли, Марио? Да, това е християнската постъпка. Знам. Вие сте ми родили, благодаря ви, че сме сте ме докарали на белия свят. А пък вие сте ме отгледали, благодаря ви и на вас. Защото гледах по телевизията едно момиче, беха го изоставили родители и го взимала една ромка там и каза, аз имам 10 и това 11 се стане и го отгледала. И ги е писат пред телевизията, кои са родители? Тя. Тя. Тя ме отгледала. Майката плаче ми към, аз съм те родила. Не ме интересуваш. Поред мене, този брат постъпи по-правилно от това момиче, макар че журналистите поздравиха тази момиче. Това момиче, че това е майка ми, която ме родила, ти се ме родила и се ме хвърли. Обаче християнското поведение беше на това момиче. Той дойде тук, седна, молихме се за него, поканихме. Намери ги и вика тия дете са ми родили, товара се запознава, запознаваме сте. И повече не е идвал тук, не го знам къде е. Нека ми каза, че заминал за Израел, възможно ли това да е. Но това е истинската постъпка. Въпреки, че е много трудно. Въпреки, че е страшно трудно. Знам. Валя, аз не простивам. А на който е простил, ги обича. Знам, защото аз не го синове. Ти обичаш ли ги, като си им простил сега? Да. Обичаш ли ги? Питам, какво каза простил съм, а обичаш ли ги? Обичам ги, но искам да се срещам с тях. След това не е ли обич? Обичаш ли се кървата? Много я обичам, но не искам да я видам. Обичаш ли снаграта? Много я обичам, но да не ми се мерка пред душите. Добре, че няма обичам. Много я обичам ли? И много ги обичам. А Господ не иска обич от устата. Господ, че ми прави това, което е потребно. Имам един приятел в Пловдив, който Иво Бончев, пастор е там, Николай, и той ми каза, дявола не иска да пуска човечета. Дявола да си гледа работа, ще му кажеш. Той е лъжен да те пуска. Той е задължен, защото Господ ще му забравя да махи се до някъде, дявола може да те мъчи. Ти знаеш книгата Йов. Какво стана, когато съсипаха там имота му и накрая къща падна и синовете и дъщерите му загинаха. Какво ти дай го? Голото ми дошло на тази земя, гол отива, че си отида от тази земя. И по-натам, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. И с нищо Йов не съгреши. И дявол отиде тогава при Бог, при Господ и каза, да, ето не съгреши, а сега се допусни до тялото му да види какво ще стане. И какво му каза Господ? Него, ръцете ти, но пази душата. Не се докосне за душата. И той изпадна в такова страшно състояние. И въпреки това, страшните мъки и страдания накрая и хвостена. Господ изоставя го. Дявола ли победи? Господ го възстанови и го върна трикратно от всичко това, което беше загубено.
И му се родиха и синове, и дъщери, но това трябва да вярваме. Господ даде, Господ взе. Ако искаш наистина да бъдеш развързан и освободен, там те държи дявол. Там те държи и аз имах нещо. Обвързан си по едно мъже, така, по един тел от тук до тук и тук се разхождаш по това човек. А, така. И това, тая връзка е, че не прощаваш на родите. Това е истина. Тая връзка трябва да се резне с новицата и да кажеш, искам да ги видя тия дете са ме родите. Искам да видя брати, искам да видя сестра. Защото имаме много случаи, нали, да не казвам имена, особено сестри, молиме се на всеко събрание пращат бележки. И когато ги питам по телефона, прости ли на брати, ами как ще го проста, бе? Той ми излъга, като се делихме там, бе. Колкото те излъгал, бе? Еми той дема повече. Еми нищо не да дема повече, твоите племеници ще ги ползват това повече. То пак са твоите родини. Прости го, за да може. И тук се може да се откаже от думата. Ако вие от сърце не простите съгрешенията на човеците, нито Бог ще съгреши, ще прости вашето съгрешение. И тогава няма резултат. А когато простиме, Бог действа на нами. Бог действа. Защо? Защото ние сме помислили, че ние сме неверни, сме невинни и че другите са виновни. Обаче, ако сме били на техно место, можеше да постъпиме още по-страшно. Още по-страшно. Нали знаеш какво още по-страшно? Вместо да те оставят да те ликвидират. Да, аборта, за да те унищожи. И е могло да стане още по-страшно. Затова трябва да благодарим на Бога, че сме живи и здрави и че си повярвал на Бога. И че Господ ти предлага вечен живот, но няма да влезеш, да можеш да влезеш през тази тесна вратичка в небето, ако не простиш на братята ти и на тия, които са те родили. Трябва от сърцето. Аз им прощавам. Нема, ама не искам. Моля? Братята ми, сестра ми няма. А защо не искам да ги видиш? Да се запознаеш с тях. Те са твоя кръв. Самите ми родители са виновни. Ама Господ, никога ги осъждаш родителите ти и Бог не да ни прости. Те са виновни. Те са виновни, ама вината и взима Господ, ти като ги простиш. Защото ако ти ги простиш, и Господ ще ги прости. Ако ти не ги простиш, и Господ не да ги прости. Ама па тогава и на тебе не ти се прощава. Има един... Едно обещание там в Исаия и Веси. И не се кри от единокръвния си. И тогава ти ще кажеш, Господи, аз ще кажа, ето ме. Много християни, и особено евангелските християни, се срамуват от братята и сестрите си, защото са примерно православни, или пак са комунисти, или пак са някакви други. И ги е срам и не говорят с тях. И не иска, крият се от родините. А тук Господ казва, не се кри от единокръвния си. Не се кри, защото той има нужда от теб да чуе, от тебе да чуе за Господ. И тия твои брати, ако не са чули за Бога, ти ще им кажеш, ти се моли за тех, за да може да бъдете заедно на небето. Добре, друг има ли за който да се моля? Ето, тия, хубави. Кажете си някакви ли са проблеми. Къде? А, пишете. Там ли сте сега на това? Ти то виждаш да знае черните. Бесъните има. А, бесъните. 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 Колко ли си гордалива, бе? Няма. Колко ли си гняв? Не може да има гняв в християните.
Изнервено ли си нещо? Да. Точно имаше връзка с едно момче и се разделиха от тогава. От тогава? Още това, че не е неприятна майка, почина не е нещо. Той не е бил за тебе, просто казвам. Тоест, това ти се раздели, защото се е бил за тебе. Това е ти и попадал в не бой се. Моли се за мир, ние се молим за тебе за мир. Вие знаете какво казва Господ. Където отидете, когато къща влезете, какво да казвате? Ние вам. И ти показва, че ние вам за те, ако те не са достойни за това мир, ти не ще бъде на това. На това желайте мир за другите, за да имате и вие мир. Кои да тържи за как се казва? Мария. Знаеш ли кой е било? А да я обичаш ли? Четвиш ли сега? Защото много хора не я обичат. Обичаш ли? Защото е писано там, който обича родителя, той обича родителя. Който не обича родителя, не мога да кажа, че обича родителя от него. Разбрали ли какво ти говори? Това е масово явление в евангелските църкви. Мария е една от нас, сега коя е тя? Не може така да се говори за майката нещо. Това е единствената жена на планетата, която Бог се могъщи я избра да се роди неговия син от него. Затова трябва да я почиташ и уважаваш, защото носиш нейното име. Добре, Мария, се моли за защитовидната жена и черна. Бесеното, бесеното. Нека се молим за Мария. Господи, молим ти за твоята рабиня Мария. Има проблеми и с щитовидната жлеза, с черния дроб, а също така и безсъние. Ние те молим, каквото Мария ти се грешила от малко детенце до днес, да й простиш греховете. Да й очистиш от всяка нехраса, от всяка наследствена обремененост. Господи, ако има родово проклятие, да го разрушиш и унищожиш и то да няма никаква власт над Мария. Моля те, Господи, това име да бъде записано на небето и заповядай на Твоите ангели да се опочват около нея и да я пазят. Молиме ти, цари черния дроб и цари щитовидната жлеза, души святи чрез силата на изцелението в Исусовото име, докосни се до черния дроб, докосни се до щитовидната жлеза и извърши безкръвна операция. Мария да бъде здрава и целена. Не знаеме каква е причината за безсънието, но аз съм свидетел за изцелението на сестра Минка, която не е викнала 14 години и след една молитва ти е изцели Господи и тя спеше като ангел. Затова те молим и за Мария, ти да ни изцелиш от безсънието. Изцели я Господи от безсънието и дай мирен и здравословен сън. Помилвай я, благослови я и изцели я. Ако срещу Мария се изговорени или се изговарят клетви, или заклина, или магиосничества, или други сатанински дела, разруши ги, унищожи ги, Господи, защото е писано за те, че ти ще разрушиш делата на дявола. Ти изцелява всяка болест и всяка немощ. Изцели всяка болест и всяка немощ в тялото на Мария. В раните на Исус бъди изцелена. Амин. Значи една се жена в свет, освен от Павел на Ропенец. Е пишни трябва и да е Павел на На моя мъж, на баща им всъщност, на чат жена на нещо. Ами свекърва и не, яйца се не хвърли, ще скажа. Яйца? Да. Ами кой правите? Ами, какво са ми казали, по едно време ги вземах, са много катери и хвърлях по реката. Да, обаче един ден се ядосих и взех едно яйце и го хвърлих на мера в къщата на дъщеря и под един кош с цажници. И си направил добро. И не съм направил добро, но то ми беше умръзнал. Не, но то ти е умръзнал, но аз като
връщаме яйцето в отбора на магиотика, а фактически ние правим магия. И ставаме като цяки. В огъна ни във вода се хвърля. Това да занема си прави. Но не се плашете от магиите, защото вие знаете, че тия, които са с нас, са повече и по-силни от магиотика. Нали? Знаете, че са повече. Около 2 милиарда християни има на планетата. Магиотниците може да са няколко милиони, може би, но не са милиарди. Господи, молиме те за Мария. Ако магиотници са заричали някакви заречи, ние те молиме да ги сривиш и да ги унищожиш. Ако са изпращали тия яйца, в дома им, осквернени от гробищата, ние те молиме тия песове да изчезнат и да се махнат от този дом. Изпрати Святия си Дух в дома им, Господи, и очисти този дом. Освети този дом. Господи, благослови ги и помилвай ги. Моля те, разруши телата на магиосниците, разчупваме всяка клетва за клинание и проклятие, изговорено от магиосници и срещу Мария и нейния дом. В името на Исус. Амин. Един мъж държи текира на глава, припама на вера. Те готов да разтича. Първата молитва, когато помощите са разпочатване, една пора машина са има блокия нещо. Вече се работи и се прави операция от лица нашето, което има към Бога. Така. И как ти казвате? Аха, ние си да. Господи, ще ви можете мъжица. Да ли тя някак си тогава още? Да, това ние си да. Ти си готови да си потърваме. Не си кървата се казва, не си. Не знае нищо повече. Има баба. Може би по календар са ги кръщавали на време, като се роди на това ден. Да, на 30 декември има света, ние си мъченици. Така, спи, вече, какво беше твоето проблема от тебе? Ама, стана има как да се лекуваме, иначе. Много хора викат, Господи, дай молът се, дай ми смирение. И смири се, дай. Дай ми вика смирение. И смири се. Ама не мога. Като не можеш, идват шамани и тогава можеш. Тогава можеш. И тогава идват шамани. Така че, не дай Боже да дойде за шаманите. Само си се смири. А вие се моли. Господи, молиме те за Анисия. Изнервена е. Разгневява се, гневи се, моля те, Господи, да й помогнеш да се смири пред Тебе, да й дадеш видение, откровение, да я поведеш Душе Святи и Ти най-добре знаеш как можеш да я освободиш от всяка гордост и от всеки гняв. Защото е писано, ние вярваме, че тези думи на апостола са продиктувани от Тебе, Душе Святи, всеки вик гняв. Негодование да бъдат далеч от вас. И всеки вик и гняв да бъдат далеч от Анисия и тя да бъде жива и здрава. Ето, тя е разгневена за това, че той е младеж и е изоставил, но явно е, че той не е за нея. И затова те молиме да й помогнеш бързо да го забрави и да се успокои, защото опасно е да изпълни своята воля. Господи, помилвай я. Мили се за нея и направи я християнка, която да бъде за пример, особено на по-млади. Благослови Твоя дом, благослови Анисия, Боже помилвай я и ръководи и пази я пред целия и живот. Пази я Ти да бъдеш в нея, Душе Святи, и тя да бъде в Тебе и в Божието Слово. Моля Те, да я надариш и с дарбите на Святия Дух, за да бъде близко до Тебе. Употребявай я за благословение, за благовестие и за слава на живия Бог. Амин! Ако искам да ти помагам,
Димитър не е добре. А, Кирил, къде му е грешка? Да, му е грешка. Вижте, вижте. Отделно просто това да е тази. Ангина има нещо повече. Да ги помажеш. И три. И там Марио също. Господи, издигаме тия дрехи на Димитър и на Кирил и двамата имат проблеми. Ние те молим, Господи, да изцелиш Димитър, да махнеш тая немощ от него, да го освободиш от всяка атака на лукавия и да дадеш съвършен отрак. Издигаме тази дреха, която символизира тялото на Димитър и те молим, когато бъде облечена. Всички нечестиви болести и злито, кое да напусна тялото му, той да бъде изцелен съвършено и да прослави името. А тази дреха, Господи, символизира тялото на Кирил. Благослови нашия млад брат Кирил и изцели го от това сериозно, тази сериозна настинка, гнойна ангина. Господи, изцели го и помилвай го да се върне жив и здрав. В училището да се върне жив и здрав и на терена, където играе. Помилвай го и благослови Кирил, благослови Димитър. Господи, тези дрехи се освещават чрез молитвата и помазанието, което брата ще направи. И ние те молим това помазание да остане върху Димитър и Кирил. Амин. Да, Димитър е линка, молен малък. Молитва, тук и леки. Се молихме, сега да попеем малко. Песен 566. Аз зная една много чудна река със свята целебна вода. Тя тихо тече и блести кът сълза. Познаваш ли тази река? О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. О, вярвай, мир има там.
безрассудна река спасява от грях и беда. О, душо, повързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. Чисти водата добра, текула от грях завсегда. На пълните здраве, на слабите Бог, живота на пълните Бог. О, душо, повързай сега, искате вие да предложите. 490. Моля? 490. 490. Любимата песен на брат Христо. За момент. Е, нямате винаги да предлагаш не. Ви, като няма кой друг да предложи. Oh, Jesus.
Следващата, 491. Ještě vidíš, koľko plakám tebe byl. Boža skrpni tvoja ta duša gneti, ili zemna griža nejaká te smuti. Milosti te Boži, spomnej si toga, ište kova spravniš li v aponzi čas. Boži, pripomni, sišči potelno povtori, pripomni si, što je te vzorio, ište vidiš, koliko plakam te prebil. Gledaš li Boga satana ta zemlja, sliče za nebesi te zakrovišta, svaka tvoja nužda, Gospod, se snadi, samo ti ko upogaj na nego ti. Milosti te Boži pripomni, stički podjelno povtori, pripomni si, što je te stvorio, ište vidiš koliko plakam te prebil. Obotri se duhom, gledaj na Hrista, zložio si na pobež do rajku skrata, pameta si milosti te mu pazi, taj od rada šte nameriš patja si. Milosti te Boži pripomni, sišči modelno povtori. Pripomni si, što je te vzorio, ište vidiš koliko plakam te prebio. Следващата 492. С Христа да съм е радостно. Oh,
Господ бе, немам друг Господ. Исус е моя спасител, вечно мой ще си спасител. Вечно мой Господ, вечно мой спасител. Ти го мисли, че е вечно твой слуга ли? Какво го мислиш? Ами така излиза, така го пеем. И сега, миналия път попита нещо и сега, преди да почнем, искам да ти заклевам те. Ага, да. Думата заклевам те, обещах ти да я видиме. 5 глава, 21 стих. Думата в гръцки език е диамартиоромай. Диамартиоромай. Много трудна дума. Тя има 4 значения. Първото е призовавам за свидетели боговете и хората. Второто, тържествено свидетелствам удостоверявам. Третото значение заклевам, задължавам, предупреждавам. И четвъртото е умолявам настойчиво. В някои преводи тая дума заклевам е преведено четвърто значение. Умолявам те настойчиво пред Бога, пред Господа Исуса Христа и пред избраните. Ама апостол умолява Тимотей, не върви нека. Това е значението на тая дума. И сега, преводачите избират една от тия думи и я слагат тук. Така че не се препирайте за една дума. Ето виждате колко много значение има тая дума. В гръцкия език е написано диаматюромай. Това е. А тая дума има значение. Призовам за свидетели богове и хора. Тържествено удостоверявам. Заклевам, задължавам, предупреждавам, умолявам настойчиво. Значи не е клетва. Ама не е клетва, но заклевам те да направиш това и това. Поръчам ти да направиш това и това. Тук е преведено заръчен. Ама е слабо. Ема слабо е, заръчен е. А това е много силно. Заклевам е по-силно. Ами така продължаваме 6 глава от първото послание на св. апостол Павел.
Павел до Тимотей. Коя шеста глава е? Шеста, да. Абе, с очилата ми се размазват. И така виждам. А това се размазва отдолу. Може би така трябва да се. Ония, които са под робско иго, да читат господарите си достойни за всякаква почит, за да не се хули името Божие и учение. Ония пък, които имат господари, повярвали да се не отнасят към тях небрежно, задето са братя, а с по-голямо усърдие да им слугуват. Понеже тия, които получават техните услуги, са верни и възлюбени, тъй получавай и обещавай. Който получава инак и не върви по здравите думи на Господа нашего Исуса Христа и по учението на благовестието, той е помрачен от гордост, нищо не знае и е болен за празни разисквания и словопрения, от които произлизат завист, разпри, хули, духовни, лукави подозрения. Зловредни препирни между човеци, които имат извратен ум, лишени са от истината и мислят, че благочестието служи за печалба. Бягай от такива. Голяма печалба е да бъде човек благочестив и доволен от себе си. Понеже нищо не сме донесли на света, явно е, че не можем и нищо да изнесем. Като имаме прехрана и облекло, нека с това бъдем доволни. А ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушения, в примки и в много безразсъдни и вредни похоти, които потопяват човеците в провала и погибел. Защото корен на всички злини е сребролюбието, на което, предавайки се, някои се отклониха от вярата и си навлякоха много мъки. Но ти, човече Божий, бяги от тия неща и стреми се към правда, благочестие, вяра, любов, търпение и кротост. Подвизавай се в добрия подвиг на вярата, държ се по вечния живот, за който и биде повикан и изповяда доброто изповедание пред много свидетели. Наръчвам ти пред Бога, който всичко животвори, и пред Исуса Христа, който за свидетелство доброто изповедание пред Понтия Пилата, да спазиш заповедта чиста, безукорна, дори до явяването на Господа нашего Исуса Христа, което, кога му дойде време, ще открие блажения едничък, властител, цар на царете и господар на господстващите, който е едничък, безсмъртен и живее в непрестъпна светлина, когато никой от човеците не е видял, нито може да види, не му чест и владичество в веки. Амин. Поръчай на богатите в този свят да не мислят високо за себе си, нито да се надяват на непостоянното богатство, а на живия Бог, който ни дава всичко в изобилие за наслада. Да вършат добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри и общителни. Като по този начин си събират съкровище, добра основа за бъдещето, за да постигнат вечен живот. О, Тимотее, пази онова, що ти е предадено, и се отвръщай от скверното празно думство и от възраженията на лъжовната наука, с която, като се занимават, някои се отклониха от вярата. Благодата да бъде с тебе. Амин. Може да седнете.
когато работех в 6 септември, имах трима работници, които бяха наши братя и ходеха на църква. И ходеха на църква. Вижте какво казва апостола, какво те трябва да правят към ония, които са им началници. С по-голямо усърдие да им слугуват, понеже тия, които получават, техните услуги са верни и възлюбени. При мен обаче се получаваш точно обратно. Вярващите хора, които идваха на църква евангелисти, не ме слушаха. Те се препираха с мен. Чакай бе, защо това трябва да го правим? Защото и не нареждам да го направиш за това. Разбирате ли какво става? Огледайте се вие, дали имате вярващ началник и как се държите с него. Докато невярващите, каквото им казаха, веднага изпълняваха. Вярващите почваха да се пазарят с мен. Но чакай бе, брат Петър, чакай бе, защо това трябва да го правим се? Защото трябва да се направи. Защото отгоре друг началник иска от мене да се направи, аз ти казвам да го направиш. Разбирате ли? Така че вие може да имате вярващ началник, вярващ ръководител. С по-големо усърдие трябва да се стараеш този човек да остане такъв, а не да ти сложат некои да те гони и да те кара после да работиш по 16 часа. Така и с нашите управници нагоре. Когато е вярваш, ако е вярваш, ние няма да го слушаме. И затова Бог ни дава такива невярващи, за да ни гонат и да ни тормозят. Защото сме непослушни. Непослушни сме. Не искам да казвам имена, но маса хора, които Господ казва да направи, това той не го прави. И после вика, ми защо Бог не ме изцели? Няма да ти изцели. Няма да ти изцели. Какво каза Исаия там да направят за болестта на умиращия цар? Да вземат смокини и да му наложат раната и той оздравя. Еми ако не бяха вземали смокините, той ще да умре. Това е положение. Нееман му каза пророка да отиде и да се потопи 7 пъти в реката. Та мътна вода ли аз себе? И там не има ли в Сирия две реки, които са бистри и чисти, та там да се... Еми нема да оздравееш. Проказата нема да се върне. Няма да стане, както ние си искаме. И слугата по-мъдър от господара си ми. Господаря, ако беше ти казал да правиш нещо голямо, ти ще го направиш. А той ти каза да се потопиш във водата. Ти го послуша, потопи се и проказата се махна. По същия начин при нас се получава, Господ казва некой да направи нещо, той вика това няма да направи. Нали, умръзна, умовие, сигурно ви давам примера с Ценка, когато беше болна от рак. И Господ каза да яде зеле. И ще и цера от рака. И така каза, няма да ям зеле, ще ям дини. Почна да яде дини и тумор стана колкото детска глава. И се наложи да я оперират. Ама защо ме оперират? Ама защо Бог не ме ице? Защото не послуша. Ако беше послушал и наколко може би дни след този случай, се яви в пресата, съобщиха, че американците са открили някакъв ензим в зелето, което умъртвява раковите клетки. А Бог не го ли знае? Но не е въпросът от зелето. Ако тя беше послушала, нейното послушание щеше да изцели. Но те не слушат, те знаят, те са повече знаят. И когато Господ каже нещо, не го прави, не го прави. Ама като го правиш, ще ядеш бой. Ще ядеш бой. И тук казва, когато има такъв началник, вярваш, с бойно усърдие да му работиш, да служиш този човек да се издига. И като се издигне, той ще стане директор. После ще стане заместник министър и ще имаме управници, вярваш. А ние като ги презираме, защото са наши брати и сестри и не искаме да им помагаме, не искаме да се молим, та той ли ще ми каже на мене, та нали го знам аз. Къде ходи на църква, той ли ще ми каже. Ми ще ти каже и трябва да изпълняваш. И понякога невярващите са по-изпълнителни от вярващите. И затова го говори апостол Павел. И който получава по друг начин,
По друг начин, какво казва апостола по-надолу? Той е помрачен от гордост. Който получава по друг начин да не се покоряваме на началниците, които са вярващи, или да ги презираме и да ги унижаваме, той е помрачен от гордост. За съжаление и тримата, тия мои колеги пострадат. Не съм ги клел, не съм искал да пострадат, но когато не се покоряват, когато не слушат, няма благословение. Тук искам да се спра за малко на гордостта. Тъй като сънувах сън за брат Колев, вие го знаете, който проповядваше на дружба, че той ми казва, един мой роднина, за съжаление, ми каза, мразя светлината, мразя слънцето. А брат Колев ми каза, аз пък обичам светлината. Обичам светлината и тук ще прочетеме нещо. Съществуваше истинската светлина, която просветлява всеки човек, идващ на света. В света беше и светът чрез него стана, но светът не го позна. Дойде от своите си и своите го не приеха. А на всички ония, които го приеха, на вярващите в Неговото име даде възможност да станат чеда Божии. На всички ония, които го приеха, които приеха светлината. А защо хората не обичат светлината? Защо? По-натам пише, защото делата им са зли. И она, който върши лоши дела, не иска да излезне пред светлината, за да не се видят делата му. А он, който върши добри дела, излиза пред светлината, за да се видят делата му, че по Бога са извършени. И тук няколко неща искам да ви кажа за светлината и за тъмнината. Има три пътища, по които идва тъмнината в живота на хората. Първият път, по който върви тъмнината, е неверието. Неверието е тъмнина и мрак. И много хора мислят, че са в светлина, но понеже не вярват на думите на Бога, те живеят в мрак и тъмнина. И когато затънат и се чудат на къде да върват, те търсят друга тъмнина. Тичат при врачките, което е тъмнина. Тичат при екстрасенси, друга тъмнина. Викат духове и бесове. И повече затъват в тъмнината. Затъват в тъмнината, а не искат да дойдат при светлината, за да ги озари светлината и те да станат деца Божии. Другия път, по който идва тъмнината, е омразата. Който мрази брат си е човековец. Той е в тъмнина и тъмнината е заслепила очите му и не знае къде отива. Всеки човек, който мрази брат си, е в тъмнина. Омразата е пътя, по който тъмнината идва в сърцата ни и ни заслепява. И вижте колко народ се намира в тъмнина. Ние не говорим за невярващи, а говорим за вярващи. Колко народ мрази еди кой си, защото бил католик, или той е протестант, или он е православен. И го мрази, защото той не е от неговата деноминация. Джон Уесли казва, колко огромна енергия е разпиляна между християните да доказват, че те са по-прави от другите. Колко огромна енергия е разпиляна. Да доказват, ние сме по-прави от католиците, ние сме по-прави от православни, ние сме по-прави от протестанти. Колко огромна енергия. Откъде идва това? От гордост. От гордост. Колко по-прави сме? С какво сме по-прави? С повечето си грехове. Всеки човек знае за себе си много повече грехове, отколкото за всеки останал.
И така, тъмнината идва по пътя на гордостта. И целият свят лежи в лукавия. И Исус казва, като дойда, ще намеря ли вяра? Като дойде, ще намери православни, ще намери католици, ще намери протестанти, ще намери много вярващи, модерни, сега разни имена са ни наслагали, кой от кой по-велики, главни апостоли, главни свети, не знам какви си слагат имена, в действителност истината не е такава. И така гордостта какво прави? По-мрачава, по-мрачава живота на човек. Помрачава и затова, когато слушате проповеди или някакви служения и ви кажат само ние сме прави, това вече е гордост. Това нещо ще помрачи живота ви, като почнете и тръгнете по тая линия, че само вие сте прави. Само петдесятница, само баптистите са прави, само православни са прави, само католици. Това е сигурен белег, че вече сте в тъмнина. Запомнете ми. И тая тъмнина е помрачила вече очите. И вие не знаете къде ходите. И не знаете къде отивате. Не знаете къде отивате. И почвате да служите на човешки доктрини, устави и така нататък. Доказани устави и така нататък. Обаче, ако се запознаете с някои хора, които са от всяка една деноминация и ги разпитате за греховете им, понеже ние точно това вършиме, се оказва, че от всяка деноминация всички сме, да употребя една светска дума, гола вола. Пълни с грехове, ама пълни! Пълни! Убедих се и в това, когато бехме сега в Ахелой, в Варна, срещнахме се с хора, които се имат за големи свети, за големи и такова. Се оказа, че са завършили страшни грехове. Страшни. Да не ми се сърдат, че ги давам тия за примери, но бех и в едно такова много праведно общество, в което се оказа, поканиха ме едно братство от Света Неделя църквата и като отивам аз в това братство, те събират в един апартамент, на масата има Библия, върху Библията кръст, започва общението с Отче наш и аз сядам там до прозореца. И той, който седи до мене, ми каза, брат Петре, кажи некоя нова гледачка. И аз се очуди, вика, гледачки ли си друг? Ама ти за първ път ли идваш? За първ път идваме. За първ път ми. Викам, дайте ми думата и аз ще ви кажа най-новата гледачка. Дават ми думата и аз отварям на Второзаконие 18 глава от 10 стих на там. Да се не намира такъв, който гледа, гледач, баяч, запитвач на мъртви, запитвач и така нататък. Защото всичките тия са гносни пред лицето на Господ. Отидаха в другата стая и почнаха да казват стъмнян да гонат дявол от мен. Обаче аз останах и ги питам сега. Питам ги, вие вярващи ли сте? Вярващи ли сте? Ние всеки ден ходим на църква, два пъти постим в месеца, в седмицата, среда и петък, не ядем блазно. Пречистяваме се всеки събота, всека неделя. А когато има празник, се пречистяваме. И тук идваше един брат Дион и той па всеки ден се пречистяваше. И почнах да ги питам, вие вярвате ли в астрология? Е, как да не вярваме, бе? Ама ти на кой свят живеш? Ама тия зодиите имат голяма сила. Ама звездите влияят върху хората. Ти много ли си сигурен? Вие вярвате ли? Ти вярваш ли прераждане? Ама как да не вярвам, викаме? Ти много ли си сигурен, че няма прераждане?
Но сигурен съм. Защо сигурен? Защото има възкресение. Защото аз вярвам в възкресение. И като ги изредих един по един, един вярва в зоди и друг вярва в... А пък домакинката пък вярва, че вика душите на умрелите и там кади и вика душите на умрелите. И това е братство, което се намираше в Света неделя. И после като ме видеха там в Света неделя, брат Петре, извинявай, какво да извинявам? Какво кадехте по мене? Викам и за нещо кълнехте там. И заричахте. Братство. И сега в неделя минах през Александър Невски и мислех, че вече е свършила службата, но те закъснели там и свещеникът чете точно тия думи. 18 глава от 10 стих. Братя и сестри, пълно е с гледачки, врачки, баячки. България се е напълнила с такива човеци. Какви са тия хора? С помрачен разум. Тия хора са с помрачен разум, ето тук, което говори апостол Павел. С помрачен разум и проповядват друго, не това, което Исус говори. Чули ли сте некъде, чели сте в Евангелието Исус да говори за астрология? Казал ли Исус да говориме с умрелите? Казал ли Исус да баеме, да тичаме по врачки, по гледачки? Миналия път ви казах за тая гледачка от Стара Загора и това брат казва, ама викам, имаш ли акъл, бе, ти можеш ли? Тя говори с Исус, вика, Исус и казал, сега ще питам отец дали да се разведеш. И отиде в другата стая и се връща и казва ми, Бог отец каза, че може да се разведеш, ти служиш за кувшик. А викам, ти луд ли си, бе, къде си тръгнал си за зарезваш? И не ме послуша, отиде, разведе се, караха се, разправяха се и накрая пак се събраха. И слава Богу, че се събраха. Обаче това може ли да е Божи служител? Не, не. Може ли да е Божи служител тая, вика, сестра, която говори с Исус от Стара Загора? Да ме чуе тая Стара Загора, от Стара Загора. На Здравка, сина й, неговата тъща мисто беше болна от рак. И той дойде, вземаме, закараме божурище и по пътя си говориме, викам, какво е болна, викахте ли лекар, избаха ли хора. И два вика една жена, вика от Пазарджик ма вече, Жерона, страшна вика гадателка и врачка. И какво направи? Еми, и взема ми, вика, 150 лева и каза, че ми е направено на тъщата магия. Е, помогна ли? Еми, влуши се, вика. Ами ще се влуши, бе, хора. Ама тя е била много известна в България. Най-големата врачка, може би, на Балканите. И понеже има пари, дава 150 лева да дойде, да погледне тъщата и да каже направено магия, дай 150 лева, чао. И народа се намира в тъмнина и в мрак. Место да извика към Бога, место да потърси църквата, обикара по врачки и гледачки и накрая резултата е плачевен. И какво пише апостола за тия, които са в тъмнина? Болни, заразни, празни разисквания за словопрение, от които произлизат завист, разпри, хули, лукави подозрения, зловредни препирни между човеците, които имат развратен ум, лишени са от истината и мислят, че благочестието служи за печалба. Бягай от такива! Има ли са такива в момента, които считат, че благочестието служи за печалба? Един американски пастир, прочетах негова книга, ако искаш да станеш в Америка милионер, стани пастир. Стани пастир и ставаш милионер. Ако искаш да станеш милионер, ставаш пастир. И даже съветва как да станеш милионер. Ние издирваме, казва, дъщерите и жените на милиардерите.
и ги атакуваме да повярват. И те като повярват, мика почват да носят пари от милиардер, от мъжа си или от баща си и църква да се пълни с пари. Какво пише тук апостол? Така ли да постъпвам? Не. Еми. Така ли да постъпваме? Но да се върнем към светлината. Какво помрачени? Какво представлява светлината? Първо, вяра. Пълно доверие на Божието Слово. Вяра, че това, което е записано тук, е Божие Слово. Това е волята на Бога. Това е писмото на Бога и Той го е изпратил до мен и до теб. Да му има пълно доверие. Не може да има светлина, ако има омраза. Какво трябва да сменим омразата с любов? Ето вие чухте за това момче тук. Не може да прости на родителите си. Не мога да им прости. А виждате ли колко прекрасно е другото момче, което направи, намери тия, които са ги са го родили. Ресторанта се намира на Патриарх Ефим и някой път трябва да отида да ги видя какво правят. Намери тия, които са ги родили, заведи ги при тия, които са го отгледали и казва пред събралия се народ: благодаря ви на вас, че сте ме родили и съм се явил на Божия свят, защото сте могли да ме ликвидирате. Благодаря ви, че съм жив. Благодаря ви на вас, че вие ме отгледахте. И сега, вие дето сте ме родили и вие дето сте ме отгледате, ето, запознайте се и се обичайте като брати и сестри. Ето, това направи това момче. Нали, истински християни. Това трябва да правим и ние. Любовта е тая, която тържествува и побеждава, и тя е светлината. Светлината също е истина. Истината. Не може християнина да казва: аз съм християнин, и да лъжи, и да ни баламосва, и да мисли като некои от братята, които един от тия братя казва: брат Петре, вие българите сте много наивни, много сте глупови ви. Ние ровите ви въртим как си искаме и ви лъжаме и вие ни вярвате. Ама не ви вярваме, бе, човече, не ви вярваме, но ви съжаляваме. Съжаляваме ви. И понеже Исус казва: който ти иска, дай, затова и давам. Не дай да ми, че си ми излагал. Не си въобразявай и въобще ти си ми излагал. Обаче ние вярваме на Божието Слово. Повярвайте го вие, ромите, и Господ ще ви благослови. Какво казва Словото Божие? Млад бех и остарях. И не видях праведни изоставен. Нито потомството му да проси хляб. Верно ли е това Слово? Верно ли е? Истина ли е? Истина е. И по-надолу апостол казва: голяма печалба е да бъде човек благочестив и доволен от себе си. Понеже нищо не сме донести на света, явно е, че не можем и нищо да изнесем. Когато Яков пътуваше и спа там на един камък и се събуди, той каза: Господи, ако ми осигуриш хляб да ям и облекло да се облеча, на това място ще ти издигна жертвени, на този камък. Ще ти издигна жертвени. Вижте какво поиска Яков. Да има хляб и да има облекло. И вижте какво казва апостол Павел. По-надолу. Ами същото. Същото. Понеже нищо не сме донесли на света, явно е, че не можем и нищо да изнесем. Като имаме прехрана и облекло, и облеклото, нека с това да бъдем доволни. Нека с това да бъдем доволни. И Господ ще промисли, не се грижи за утрешния ден. Не се грижи за утрешния ден. Некъде бех чел, че един от голямите милиардери в Америка в последното в
последното му желание е било, когато го погребат, да не му кръстосват ръцете, а да ги изправят над ковчега, за да види целият свят, че нищо не изнася от тая земя. Това е било последното му желание. Вижте, че ръцете ми са празни. Нищо не мога да изнесе. Милионер, милиардер, нищо не мога да изнесе от този свят. А ние да бъдем благодарни. Защото ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушения, в примки и много безразсъдни и вредни похоти, които потопяват човеците в провала и в погибел. И в погибел! До там стигат ония, които искат да се обогатяват. Господ ни разказва една притча, впрочем две притчи. Едната е за един земеделец, на който нивите обродили, много голема реколта имало, и той мислил какво да прави сега с тази голяма реколта и казал, сетих се, ще разруша старите хамбари, ще направя големи силузи, ще събера нали, тия продукти и ще имам за много години и ще кажа на душата си, душо, яш, пий, се весели, имаш прехрана за много години. А Господ му каза, глупецо, тая нощ ще ти изискам душата. Тая нощ ще ти изискам душата. За кво си трупал? За кво си трупал? Има и още една притча, в която Господ казва, че посеяното в тръмните поникна, но тръмните го заглушиха и то не даде плод. И когато го питат учениците, кои са тия в тръмните, той казва, това са ония, които многото грижи затрупани в този свят и примамливото богатство. Примамливото богатство стана причина те да не дадат никакъв плод. Когато опитат един милиардер в Тексас, какво ще кажеш? Доволен ли си? Ти си милиардер, каквото пожелая душата ти може да я има. А той отговаря, жестоко бех измамен. Пропилях живота си в броене на пари. Целият си живот се занимавам с броене на пари. Пропилях живота си. Ето не е доволен, не е милиардер и въпреки това е недоволен. Сега тук някой ще кажат, Панчо го нема, ще каже, ти пак говориш против богатите и аз няма да идвам от това ще събрали. Не говориме за богати, които богатството по принцип, парите не са нещо зло, то е необходимо. Ама ламтежа за богатствата е лошо нещо. Ламтежа. Защото ще се отклониш. Непременно ще се отклониш. Ето казва апостол. Ще се потопиш в грижи, в похоти, и в безразсъдни примки и изкушения. Защото като имаш много пари, ще се намерят и приятели и ще поканат и ще кажат, айде дай сега черпи тука и ти ще ги начерпиш. И те ще кажат, е, ти си най-хубавия човек, ти си най-богатия, ти си най-добрия човек на планетата. Обаче ако спреш да им даваш, ще почва да те кълнат веднага. Защото некъде там в Ахелоили беше там, говорехме с един брат, който е богат човек и е черпел много хората и е давал много помощи и всички са го величали до небесата, но в един ден е казал, спирам да давам. И тогава ме намразиха и настръхнаха срещу мен. И разбрах, че нито един от тия, дето ме ласкаяха, никога не ме обичат. Никога не ме обичат. Защото корен на всички злини е сребролюбието, на което предавайки се, някои се отклониха от вярата и си навлякоха много мъки. Но ти, човече Божий, бягай от тия неща,
и стреми се към правда, благочестие, вяра, любов, търпение и кротост. Как се казваше тази Тереза, майка Тереза, но и тя сега е канонизирана. Между другото тя казва, дявола използва само една дума, когато вече некой е клъвнал на сребролюбието. Когато некой е клъвнал в сребролюбието, дявола използва само една дума. И тая дума е още. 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 Стане милионер още. Стане милиардер още. Още! Не е добре да се говори така за починали хора, но аз видях по телевизията, когато един много известен наш българин беше получил големо наследство и много пари. И журналистите беха го заобиколили и един от журналистите му зададе въпроса. А сега, след като получи толкова много пари и такова голямо наследство, какво ще си пожелаеш? От дясната му страна беше това, който му зададе и ми се е запечатил образа му. Той се обърна и само каза, още пари. Още пари. И след няколко месеца почина. И къде ги занесе? Къде ги занесе? Още пари. Още! Още! Чувайте ме, милионери и милиардери, това още ще ви потопи много грижи и може да си загубите душите и каква полза казва Господ, ако спечелиш дори целия свят. Защото сега и такива са се появили, които искат те да управляват целия свят. Един да се качи отгоре, антихрист и всичко да му бъде покорено. И какво като станеш такъв? И какво като се качиш на Северния полюс и кажеш, аз, земята е моя. И утре умреш и отидеш в ада. И каква полза? И каква полза от това? И така, подвизавай се в добрия подвиг на вярата, дръж се от вечния живот, за който си, който биде и повикан и изповяда доброто изповедание пред много свидетели. Наръчам ти пред Бога, който всичко животвори, пред Христа Исуса, който за свидетелство доброто изповедание пред Понтия Пилата, да спазиш заповедта, чиста, безукорна, дори до явяването на Господа нашего Исуса Христа, който, кога му дойде време, ще открие блаженни едничък властител, цар на царете, Господ, дар на господаруващите, който е едничък безсмъртен и живее в непристъпна светлина, когато никой от човеците не е видял, нито може да види нему чест и владичество в веки амин. И тук искам да кажа на уния сестри, певици, които казват, ще танцувам в присъствието на Исус, ще танцувам пред престола на Бога. А виж тук какво пише. Къде живее той? Непрестъпна светлина. Къде ще танцуваш? Защото не знаят какво пишат и какво говорят. Ще танцува присъствието на Исус и присъствието на Бога. Там непрестъпна за ангелите, за грешниците. Ето, непрестъпна светлина. Наръчай на богатите от този свят, да не мислят високо за себе си, нито да се надяват на непостоянното богатство, а на живия Бог, който ни дава всичко в изобилие за наслада. На времето стана една обмяна. Аз бех дете, имахме един вуйчо, който работеше в някаква банка там и използваха баща ми, идваха и носиха чували с пари да им ги обмени. Те ги обменяха по 2 на 100, ама те беха съгласни и 1 на 100. И по едно време обменяха 1 на 100. За 100 лева ти дават 1 лев. Нали? И тия богаташи малко беха закъснели и оп,
дойде едно съобщение и казаха повече никаква обмяна. Край! И той беше и баща ми и говореше и разправяше за тоя мой роднина, че му носили чували с пари там да ги сменят, като му предлагали половината да бъдат за него, но той не може, край на обмяната, не може. И тия хора се поболяха и некои се изразболяха и си отидаха, защото са трупали и за кво накрая на буклука всичките им пари. И затова ония, които са богати, да богатеят за вярата, да дават какво, къде може да дадат тия, които са богати? Ами може да дадат да купат 500 библии и да ги раздадат на българския народ, народа да чете и да се просвещава и да върви в тъмнината. Или може да помогна да се направи, нали, или църква, или нещо друго. И тук знам, че вика само негативни неща говориш, но ние се молихме по телефона за един Любослав от Америка. Беше болен от левкемия. След молитвата кръвта му беше нормална. И той дойде в България и отиде в Ловеч и каза в Божия църква в Ловеч: ще ви изпратят 20 000 долара, за да сложите основите на евангелска църква да си направите, а след това и ще ви изпращам още пари. На мене ми предложи пак да му намеря някой човек там в долу Камарци, да накупи кози, той, нали, да се занимава с кози, нещо вика, не се занимава с кози, бе човек, Бог те върна от смъртта в живот, стави сега, гледай си работа в Америка. И той изпратил 20 000 долара на майка си да ги даде в църквата. И тя дойде, ето, е там седна, и каза: а, ще ги дам на църквата, а? Аз му купих апартамент в София, боксонера, така като идва в София, да не плаща по хотели, ми да си отиде в собствената си там гарсонера или боксонера. Но на първия ред седеше една сестра и тя стана и каза: ти си му купила апартамент с пари, които той ги обещал на църквата, но той, кракът му, няма да стъпи в този апартамент. Вие ли ще кажете? Е така се опа. Вие ли ще кажете? Какво стана с Любо? Жена му го напуснала и му остави две дъщери. Той се жени за една американка, която иска да се ожени за него при условие, че й купи 4 коли. В Америка колите са евтини, нали, той работеше като такъв, той беше алпинист и като алпинист се катереше по небостъргачите и миеха отвънка небостъргачите и взимаха маса пари. Той купува 4 коли на тая мадама. Идва в България, когато си отива там, тя ни коли, ни жена. Духнала и избягва. И след като майка му купи тая боксонера, от Америка се обадиха, внезапно Любослав е починал. И той не можа да влезне в тая боксонера, която майка му купи, и не даде парите там, където трябва. Доведаха едно момиче от дома, на което му се пукаше кожата, течеше кръв и, нали, лимфа и страшни болки. И от дома на дома стигнахме до там. Аз попитах родителите: да не би пак да сте дали някакъв оброк пред Бога? И бащата каза: да. Аз дадох оброк, вика, понеже покрива на православната църква е повреден, казах им, че ще им дам 1000 лева да си оправят покрива.
Обаче като отидах при пастира, той каза, а как ще им даваш на тех, виках 1000 лева, те ли са в истината ви? Парите ги дай тука. И аз ги дадох там. И детето ми се разболе. И какво пише за оброците? Синко, не давай прибързан оброк. И не казвай после грешка. Защото ще разневиш Божия ангел. И ще изядеш шамара. От мене го казвам за шамара, нали? Ангела не може да каже за шамара. И го питам, колко пари даваш за лекарства на дъщеря ти? 700 лева на месец. Обаче нищо не помага. Лекарите казват само бабите лекуват такова заболяване. Сега събери 1000 лева, занеси ги в православната църква и ги дай там да си оправят покрив. И той го направи, обадиха се от телефона, а жена му се обади и казва, дъщеря е жива и здрава. И един ден при памет Калевски, едно момиче се усмихна, поздрави ми, здравей, брат Петре, викам здравей, ама не те познавам, коя си. Ами аз съм еди, коя си, еди къв си случай. Такъв е случая с нея. И тя оздраве. Разбирате ли това сребролюбие и какви пакости прави? Тия не са в истината, ние сме в истината. А пак ако ги питаш о ние, те ще кажат, те не са в истината, давай парите тук. Дай парите при нас. Ние, само ние сме в истината. И така, давайте, ето за какво може да дадете, за покрива на църквата, за отопление на църква, за нещо друго. И това ще бъде добра основа за бъдещето и тия неща, които вие сте ги раздали, няма да се загубят. Което е дадено за Господа, няма да изчезне. Това, което сте изяли и пили, ще изчезне. Това, което сте натрупали, ще изчезне. Но това, което сте дали за Божието дело, няма да изчезне. Като по този начин ще си съберат богатите съкровища, съкровища на небето, добра основа за бъдещето и за постигане на вечния живот. И си спомня, но мисля, че апостол Лука, не Лука, Тома, е заминал за Индия да проповядва Евангелието и там в Индия го приема един принц и му дава много пари и му казва да му построи дворец. Обаче апостол Тома раздал парите на сиромасите. И той го арестувал и го предупредил, че на другия ден публично ще бъде обесен и обезглавен. Но през нощта сънува сън, че отива в небето и там в небето има дворец. И той пита, че е този дворец, те му казват, твой. Как мой? Кой го построи? Апостол Тома. Той раздаде парите ти на сиромасите и сега ти имаш дворец на небето. С мои думи ви го разказвам. Така че, оние, които искат да имат добра основа за вечния живот, но не да раздават безразсъдно, а разумно, казва апостола, да претегляме нещата, да внимаваме къде, какво даваме, къде ги даваме, защото ако ги даваме на пияниците, какво ще направим? Ще се напият тия хора, ще отидат да бият жените си и тогава ние сме виновни, че тия хора са пияни и бият жените си и децата си. Да внимаваме къде ги даваме, ако имаме богатство и искаме да дадем. Като по този начин така, о Тимотей, пази онова, що ти е предадено и се отвръщи от скверното празно домство и възраженията на лъжовната наука. Колко силни думи са записани в едно изречение. Лъжовната наука се занимава с празнодумство и лъжи. Колко народ се занимава с това? Колко учители в България се занимавали с учението на
происхода на човека, че сме произлезнали от маймуните. Какво е това? Това е празнодумство и лъжи. И децата още им тъпчат главите с тая лъжа, че сме произлезнали от маймуните. Сега пък е излезнала нова модерна наука, че не човеците са произлезнали от маймуните, а маймуните били произлезнали от човеците. Те па били произлезнали от човеците, нещо са отклонили и станали на маймуни. Какво е това? Лъжовна наука. Тук трябва да приложим и други лъжовни науки. Наука за прераждане, наука за какви ли не фалшиви учения, които отклоняват хората от истина. И не се занимавай с такава наука. Свети Йоанн Кронштадтски пише в книгата си «Моя живот в Христа Исуса». Горките християни, горките християни, те оставиха Божието Слово и вярват на лъжите на писателите, които фантазират и пишат какви ли не измислици. И това го наричат литературна измислица. И християните вярват на литературните измишльотини, но не искат да вярват на Словото Божие. Захвърлили са библиите и са натрупали библиотеките си с лъжливи книги. Лъжливи книги! Лъжливи книги! Като бехме във Варна, един симпатичен младеж дойде и казва: «Брат Петре, мечтаях и се молех на Бога да те срещна и да те видя. Ти не знаеш какво направи в моят живот». Какво бе, младеж? Твърдо бех решил да се самоубия. Твърдо! Но ми попаднаха твоите книги, тогава намерих и тия предавания, които вие ги водите там на Болина Ливада. И аз дойдох до убеждението, че ще извърша най-големата глупост. И аз разказвам за самоубийците, че съм имал откровение, къде се намират арестувани, в вечността ще бъдат отделени и така нататък. И съм толкова доволен, че можах да прочета твоята книга и можах да гледам вашите предавания. Човека казва: твърдо бех решил да се самоубия. Един ден бяха се наредили там таксиметрови коли и аз отворих вратата на една кола и шофьора, като ми видя, се усмихне и казва: Младост, блок 78, вход 2. Качвай се. Аз се качих, той свали отгоре това такситата, сложи и вика: ще карам без пари. И казва: брат Петре, моят живот беше страшно разбит. И аз реших, че няма смисъл да се живее. Няма смисъл да се живее. И твърдо бех решил да се самоубия, като това го споделих с един мой приятел, Светлио. И това Светлио ми донесе една книга «Изцеление чрез вяра в Бога». И когато започнах да чета тая книга, реших, че има смисъл да се живее. Разбираш ли какво направи тая книга в живота ми? Върна ме от смърт. Сигурно бех решил да се самоубия. Това са двама души, които ми изповядват, че са решили да се самоубия. Така че нашето събрание, нашите проповеди, нашето предаване, само тия двама души да са ги върнали от смърт в живот е достатъчно. А колко други са се насърчили и колко други са се обърнали, ние не знаем, Господ знае. Затова не читайте, че тия наши събрания са излишни. Онзи ден срещнах един свещеник от църквата Света София. Брат Петре, здравей! Здрасти! Служите ли там? Какво правите? Служиме. Ей, говорете на този народ, бе! Говорете на този народ да се свести и да се опомни, бе! Прегърна ме и ме разцелува. Той дойде от Канада
И като започна да проповядва в това, в Света Славия църквата, се препълни. Натъпка се цялата такива проповеди на разпет и петък съм слушал от него. И човека си е надарен. Но мина известно време, спре да проповядва. И ние тогава отидахме с брат Лазар, тогава още бяхме приятели, макар че сме кумци и кумове. И му викаме, какво става, защо не проповядваш? А той казва, ела да ти покажа окръжното на Светия Синод. Нямам право да проповядвам повече от 5 минути. Какво мога да кажа на този народ за 5 минути? Разбирате ли какво става? Така че не се сърдете на свещениците и казваме, 5 минути говорим. И такава му е наредбата. Ние благодарим и на Бога, че тук никой не ни ограничава. Освен ако сестра Ваня малко се сърди, че се разширяваме, ама ще гледаме да сме по-кратки. И така сега ние ще се молиме. Нека запомниме това. Помнете, че Бог иска от нас първо вяра, второ любов и трето винаги навсякъде да говорим истината. И да не се плашиме истината, правдата. Когато говорех на ОЗЕ полковник Владимиров за истината, той каза, коя истина? Има хиляди истини. Викам, къде сте хиляди истини? Има една истина. Чакай, вика, има партийна истина, има капиталистическа истина, има не знам каква истина. Нема бе, Владимиров, има само една истина. А когато пък майор Николов ми каза, аз искам да знам истината, аз му казах, не можеш. Защо? Защото си повярвал на лъжата. Ти си повярвал на лъжата, че няма Бог. Не може да знаеш истина. Трябва да повярваш на истината, че Бог е жив и тогава истината ще те води и ще се открива. Иначе вървиш в пътя на лъжата и на тъмнината. И така, да помниме, да се държиме за вярата и да не отстъпваме нито на крачка, наляво или надясно от тая вяра, която ни е предадена от Христовото Евангелие. От това, което е излезнало от устата на Исус, от това, което са записали и светите апостоли и пророци, които са били движени от Божия Святи Дух. И още в притчи Соломон казва, по-добре да ядеш зеленчук, отколкото угоен вол и с него омраза и да справи. И затова Божиите люди предпочитат вегетарианската храна пред угоените волове и големите ястия, откъдето те не могат да бъдат. Извинявайте, ще ги пускам да видим, може да е нещо спешно. Не се обажда. Сега искам да ви кажа да се молиме за Мартин, не Мартин, ето, бъркам името, Мариан. 14 години Мариан от тук надолу е бил труп. Само ръцете си можеше да мърне. 14 години. Отидахме през лятото в Велико Търново, помолихме се за него и Мартин се раздвижи, Мариан се раздвижи наляво, надясно, напред, назад, може да се надига. И сега ми се обадиха вчера, че вече са се размърдали пръстите на краката. Но молитвата ми се спира за него и когато кажа Мариан, и искам да кажа Мариан, устата ми изговарят Мартин. И се обадих в Ахело и казвам, какво става там с Мартин? Мариан. Ама вика, става,
Вие като дойдохте, намерихте една книга за прераждането и му казахте, изгори тая книга, за да те изцери съвършено Господ. Но наскоро след това са дошли тия негови двама приятели, които са му донесли тая книга. И сега той не я изгорил и се чуди какво да прави. И аз му казвам, и сега му казвам, понеже той ни слуша, му казвам да ме чуе. Ако не изгориш тази книга и тия хора ги пускаш в дома ти, няма да получиш изцерение. Това е истина. Молитвата ми за тебе, Мариане, се спира. Ето, не мога, сега го казвам с усилие. Застана ли на молитва? Искам ли да кажа Мариан? Мартин. Мартин, какво значи това? Значи, че ти се огънал. Какво казва апостол Йоан за такива човеци, които носят това учение за преражда? Какво казва? Не ги поздравявайте и не ги пускайте в домовете си. Не ги пускайте, защото ви носят проклятие. Носят ви проклятие. Ако искаш, Мариане, да оздравееш, или изгори книгата, или ги изгони тия твои приятели, които може да са ти много близки, много добри, но не общувай с тях, защото ставаш съучастник в лошите им дела. Те зарибяват цяла България, младежите, младите и ги водят към ада. Това е истината. Този Данов нещо пророкувал некъде, че на небето, като умре някои, душите се нареждали на опашка и като дойде време да се роди някой принц, те всички се бързали да се преродат в този принц. И никой не иска да се прероди в някой обощар или говедар или някой такъв. Все в принцове се преражда. Казвам го това, за да може той да вземе твърдото решение и да избере или книгата за прераждане, или изцерение на тялото. Но ние сега ще се молим за него, защото брат Наско ми се увади, че от многото залежаване има много жестоки рани по седалището, много жестоки рани, които не се влияят от никакви мехлеби. Да се молим Господ да го освободи от тия рани, от това заседяване и залежаване. 14 години, както си е бил здрав, прав, една сутрин се опитва да стане и не може да стане. И не може да мърза. Сковава се от тук надолу труп. Така че ще се молим за него Господ да изцери, да го изцери от тия рани, които са, но той трябва да вземе първото решение. Или да ги изгони, може да са му родини или близки, и да им каже, за да оздравея, трябва да скъсам връзката с вас. Не може да служим на двама господари. Не може, Господ го казва, не аз. Единият господар е Исус, другият е Петър Дънов. Да се изберат кой на кого ще служи. Ама не, и той е бил християнин. Никакъв християнин не е бил. Той е еретик, който проповяда фалшиви учения. Продължаваме да се молиме за Йосиф, за Юлия, за Здравка и Яна в Германия, за Елия, защото върната жлеза и за Тодор. Има подобрение Елия, за Димчо и Красимир. Димчо беше жестоко настинал, за Сандра и Саша, за Веселка от Бургас, за Николай и Цецка, за Николай и Марта, които вече са в болница, за Захари за спасение, за Любослав за освобождение, Пламена за изцерение, Драган за изцерение на белия дроб, Петя за изцерение на очите и коляното, за Роси, Ганева има много проблеми, за Кирил от Казарта, за Филип, Ели, Богдан, Бойка за работа или почнали работа. За Валентин, бащата на брат Иво, за Петър от САЩ, за Димитър, свещеник от САЩ и за неговата съпруга Станка, мисля, че се казваше,
за Анелия, за пълно изцеление. Слава Богу, че малко килограмите са се надигнали. За Добринка, която е в кома. За Петка в Добрич, за мир. За Калинка в Балцик и за съпруга й има проблеми. Дъщеря и Господа й опази от баяните на свекървата. За Ивелина от Игнатиево, рак на лявото бедро, баща й да се покае. Той изповяда пред нас, че се е покаял, но тук имаше едно видение, че вижда, когато за него се молихме, Добри се казва, човек облечен в черни дрехи и с черна, такъв черен цилиндър на главата. Явно, че е възможно и да е в някаква сатанинска организация. Вие чухте това момче, като си отиде, че е участвал в сатанинска организация. Бил е сатанист. Моля? Той много за малко време е бил и се молили срещу. За много малко време не мога да се освободи. От колко време е вярва сега? 10 години. 10 години вече е в църквата. Затова да чуят тия, които си играят с огъня. Да видят какво става там. Да видят дявола, да видят сатана. Страшна работа. Така, молим се за Йонка, за възпаление на седалищния нерв. Проси, какво става? Болница е, т.е. седалищния нерв, какво стана? Ами ние ти инфекция обаче няма болнище. Много е съобразно. Да се молим за едно момче Методи, който аз го помня от бебе. Лекарите беха казали, че му остават само няколко дни живот. Изпомням си на Урвич, отидахме там, имаше детска клиника. И там се присмиваха сестрите, че се молиме за него. Молихме си. То се възстанови достатъчно, но не съвършено беше изцелено. Бащата при една катастрофа е станало така, че е било убито дете. Той го изповяда това човека, той не го е видял детето. Има такива случаи в Ярлово, мисля, че беше това случай с едно детенце. То пък беше останало мънин, кое е толкова на 20 години и толкова. И когато се молехме за него, се даде откровение, че бащата е прегазил едно дете и той каза, че е вярно. Както си е карал зил, е карал пред селото, явно е карал голяма скорост. И пред колата се е търколила една топка и едно дете е тичало да хване топката и се ударило в задните гуми на колата и е загинал. Той изобщо не е видел. Само е чул, че се траска нещо, спира, детето е мъртво. И неговото дете се ражда е толкова, колкото е било детенцето, което е било убито. Сега да се молим за Методи, защото явно има нещо, направена му е някаква магия. Иска да се самоубие. Моля? Иска да се самоубие. Иска да се самоубие. Нещо му правят магиосници и се занимават с него. Той е на 21 години. И сега толкова грижи да го отгледа, да стане 21 година и сега да се самоубие. И е наежен и срещу родителите. Той е демон. Явно нещо му е направено. Родителите са казали, че той се променя, той потъмнява, почернява, почва да зловее. Горко на тия магиосници, горко им, защото Господ казва, ще ги изтребя магиосниците, защото правят някои хора да бъдат наранявани, без аз да искам да бъдат наранявани. Правят някои да бъдат умъртвявани, без да искам да бъдат умъртвявани. Те са убийци, а те си въобразяват, че са слуги на Бога. Мислят, че служат на Бога. Горко им. Да посегнат на това дете, да го умотаят и явно, че е вързан нещо.
Да се молим и за една сестра, ми се обадиха по телефона, а от Бена има поражение в белия дроб и голяма немощ, и за Светла, която чух, че също има немощ. Ще се молим и за покаянието на Николай и Елия за отросие бележката, за покаяние на братя, на моите братя и сестра. И семейства, ама кои са твоите братя, не си пиши името. Бог да ви помогне да се избере университет, Лори. След 20 години баща ми иска среща с мен. Подкрепете ме за неговото покаяние. Иска среща с дъщеря си Бяна. И тая среща да бъде по Божията воля, защото вие чухте сега от това уче, обичам ги, прощавам им, но не искам да ги видя. Нали, не става така. Обичам ги, прощавам им на моите родители, но не искам да ги видя. Един момент. Сега, брат Христо пак има въпроси, но ще го помоля. Въпросите да бъдат по прочетеното слово. Казвай, брат. Петнайсти стих. Аз ще го прочета, да не? Да, аз ще го погледна. Почва от 14. До явяването на нашия Господ Исус Христос, което своевременно ще бъде открито от блаженият и единствен владетел, Цар на царете и Господ на господарите. Като го четеш този стих, го прочета, аз отдавна съм разсъждал. 14-15. Да запазиш чистота, чиста, безучна, безухорна, до явяването на Господ Исус Христос. Което своевременно. Е, това е... Което, понеже... кога му дойде времето. Да, кога му дойде времето. Кога му дойде времето, ще бъде открит. Ще бъде открит Исус, нали сега? Понеже говорят, че нито деня, нито часа, нито годината никой не знае, пък непрекъсно се явяват разни, че Господ ще дай до година, по-до година или след 2 месеца. Ема това мисля, че сте наясно. И има един стих, който сега си го спомниха да го четеше сега, някъде го пише, не можах да го намеря, брат, така да че Бог няма нищо да направи, аз ще го преразкажа, да ми прощавай. Бог няма да направи, без да предупредили как да я го яви. Без да открие намерението си на пророци. И тук го каза кога. Това ми беше мисълта, да видя да не изпада в нека ерес. Че като дойде времето, Господ ще го открие това нещо. Ма няма да го открие, бе Христове. Ма няма да го открие. Исус каза, че Сина не знае часа и деня, сега ще го знае некой пророк. Ето как подвеждаш хората, ще дойде некой пророк, утре ще каже на мен, Бог ми откри, че Исус ще дойде до година. Не, аз не подвеждам хората. Ама няма да открие, Исус казва, не го знае, ни ангели, никой не знае часа и деня. Никой, само Отец. Само Отец, това е истината. Запомнете го един път, кога му дойде времето, кога му дойде времето, той ще се открие, Исус ще се яви. Ама нема да ни каже, до година ще дойда. Е, това исках да го разбера. Точно това исках, брат. Точно това е, не може. Един път е казано, ни деня, ни часа не е дадено вам да знаете времената и годините, които Бог е положил от своя власт. Нито сина, нито ангели, нито пророци, никой не знае часа и деня. И когато чуете, че някой ви казва, извинайте, нали, че го казвам, обаче брат Тодор Енчев по същия начин, ами вика Бог ще открие на пророците. И сега той не е знал. Викам, как ще открие, като Исус Христос не знае деня и часа? Той не е знал, брат Петре, ама като отишъл на небето, Господ, Бог, Отец му е казал на Исус, кога ще дойде, и сега той може да ни каже кога ще дойде. И аз съм сигурен, вика, че до година Исус ще дойде. А това беше преди 20 години. И аз му казвам, брат Тодор, аз съм сигурен, че до година няма да дойде. Няма да дойде, защото има неща да се изпълнят. А от тогава минаха 20 години. Разбирате ли какво става по цяло? До година Исус идва, давайте си парите и апартаменти тук сега и не се бойте.
Значи това ще бъде открито отлично от Господ Исус Христос от нея от пророчество. Това беше мисълта. Нали така? Да не изпадаме в ереси. Той ще дойде. Той ще... Нема никакви пророци, не вярвайте. На никакви. Щом като Исус е казал, нито сина знае, нито никой, нито апостоли, ни пророци, ни ангели, никой не знае. Само Бог Отец. Какво има повече да се обува? Какво има да мъдруваме след като Той казва? Никой не знае. И не е дадено на вас, апостолите, да го знаете. Не ви е дадено и няма да ви се даде. Това значи. И сега ще дойде някой ветрогон тук и ще каже, Бог ми откри, аз съм Божи пророк, Исус идва от пренесе декември. И народа се юрка по него. Нали се разбрахме? Значи, какъв е проблема? Ема проблема е, че той си вярва, че един стих... Мисли на времето, като му даде времето. Еми, като какво е? Това е положение. Ама той мисли, че ще го открие на Марк Христо, кога ще дойде. Не ми знам. Не ме прави. Моля ви за тишина. Това е Слово Божие, той изцелява. Не, аз си... Не, брат Петър. Един пастор проповядваше, че... Момент не съм слушал. Значи, брат Петър, уточняваме и приключвам. Уточнявам. А кога му дойде време, ще бъде открито. Ще бъде открито, нали? Това ще бъде открито от самия Господ Исус Христос. Така ли да го разбираме? Ама няма да бъде открито на тебе, верва. Не, аз ми дадам това. От самия Господ Исус Христос той се открие. Така ли? Така да го разбирам. Искам да разбера то 15 как да го разбирам, брат Петър. Това е. Извинявай. Ама какво има да разбираш? Ето го сега да го четеме първа глава от Деяния на апостоли. Господи, кога ще дойдеш? Не е дадено вам да знаете времената и годините, които Бог е положил във ваша връх. Не ви е дадено. И щом не ви е дадено, не любопитствайте, защото дявола ще ви излъже и ще каже, ето сега ще дойде. Или утре ще дойде. Самия Исус Христос ще се разкрие, ще дойде пред нас и ние ще го видим. И казва, всеко око ще го видим. Всяко око ще го види, когато той дойде. Как така ще стане? И не знам. Не знам. Нощно време, като погледнете небето, от цялата земя небето се вижда. И ще го видите, като идва. Ама не се занимавайте с тези работи, защото... Ама кога ще дойде, той е апетист. Еми даде, нали апетистите 48 минути. 15 стих, как да го разбирам. Това е само. Искам да кажа, че един пастор обучен в тая връзка да проповядва както нали, беше Ной, 6 глава Битие, той му каза, още една седмица и ще излея потопа. Тоест, Бог предупреди Ной една седмица преди това и той каза, така че е. Ще бъдем предупредени и ние. Народа сега не вярва, че Исус е цар на царете и Господ на господарите. Но ще му дойде времето, когато му дойде времето, той ще открие, Бог ще открие своя етничек, властител, цар на царете и Господ на господарите и целият свят ще разбере. Бог ще го открие. Няма да го открие на отделен човек, да лъже хората и да мами народа и утре ще дойде. А защото тая лъжа, която брат Енчев ми е каза, се разпространява в Адвентната църква. Ето тая лъжа, че Бог, като му дойде времето, ще открие на некой адвентист, кога той ще дойде. И ето, откри на Елена Вайт 1848 година, накачиха се по покривите с бели дрехи и чекаха и датата беше открил и всичко беше открил и излезна, че е фалшива. Да, откровението е лъжа. И сега те си сърдат, като им каже Елена Вайт е лъже пророчица. Еми лъже пророчица, защото ви е казала една лъжа и вие сте повярвали. Е да, ама тя е сбъркала датата. Сбъркала била датата, на следващата година ще е да бъде. Още един път се обличат бели дрехи, Исус пак не идва. И тогава тя казва, че тогава Исус е влезнал в Светая Свети. А до тогава къде е бил? Какво чете ми? На Орион. Моля? На Орион.
На Орион бил. Тогава чакал на Възнесе се и седна от дясно на Бога. В момента на възнесението седна от дясно на Бога. Какво света светих тогава през нос? Разберете го, това са лъжи. И тия лъжи идват те от такива криви тълковари. И сега вижте какво, ние се отклонихме от темата на този пасаж от 6 глава и започнахме да говорим за откриването, кога ще дойде Исус. Разбирате ли какво става с тия въпроси и отговори? Има въпрос, брат Петре. Кой има въпрос? Кой? Кажи, аз не виждам. Искам да прочета за Тайран. Тайран, който от Южна Африка, момчето болно, да се помоли. А, момче от? На Тошко приятел. Тайрен. Да се помолим и за това момче, Господ, аз бе го записал, ама не тук. Да се молим и за това момче. И тук имаше още бележки, извинявайте, че ги прекъснахме една. Ще ги прочетем. Още две бележки има. Да се помолим за синът на ми ангел, иска да спре цигарите. И за Йонка има силни болки, възпален седалищен нерв, сестра Русица. Господи Исусе, за всичко уповавам на Тебе, моля Те, дай отговор на молбата ми и нормализирай стойностите на кръвното ми налягане, сестра Верка. Сестра Верка не се ядосва и за нищо, кръвното се вдига от ядове. Не се притеснявай. Добре. Ако има някой да свидетелства, да стане, да говори, има думата. Да се молим за Ваня, болна тежко от цироза. Някоя друга Ваня, не е нашата сестра Ваня, да не се объркате. Казвайте, ако имате проблеми и нужди, замолите. Кажи, сестра Розалия. Помолим за моята Кристина. Няколко пъти лукавия я тръшка в ваната. И вчера я тръшна и то в един леген с мръсна вода. И аз не мога да я извада. И благодаря на Бога все пак, защото Той ми даде така ум и разум да мога да я измъкна полетичка с... Не знам и аз как стана, но Бог знае. И измъкнах оттам мокра цялата. Слава Бог, всичко наред. Но е тръжка и вика, майко, от туалетната ме почна, вика, да ме плаши с някакви образи, ужасни страшилища. И тя просто в ужас ли какво е паднала в този леген във ванната. И така нататък. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Ами тия образи са пълни по телевизията, пълни по детските предавания. Вампири, таласъми, образи, зверове. И това се запечатва в памета им и лукавия ги използва, те са ги видяли некъде някога и сега им ги припомня. Припомня се да ги плаши и да ги тероризира, когато решат да се обърнат към Господ Исус. Друг някой. Кажи, брат. Чакай, брат, искам да видим. Ало. Да? Да? Здравей. Кажи, сестро. Какво? Еми, елате. Ама не мога, защото съм на вона, бе, сестра. Не мога да говоря се. Имаме събрали, сега и съм на вона. Обади се до вечера, към 9 часа. Но се молим и за тебе. Слава на Господ. Виждам. Ами обаждат се хората от
Гърция, да дойдат тук да се молим и ако дойдат, добре дошли, ще се молим. Не знам, от Бога ли него, казва ми се, да се молим в Москва и Русия кръвополите да бъдат по-малко. За какво, защо, не знам, само предавам. Жертвите да бъдат по-малко. Да, кръвополите, да ми се казва. Да а, кръвополите. И моите проблеми здравословни продължават. Благодаря на Бога, че има подобрение, но чакам на него и уповавам на него, да, ако е волята да открие какво има причини, за да усрим тия причини. Благодаря на Бога. Добре. Друг, кажи се. Аз искам да благодаря първо на Бог, че ми помага и ме съветва какво да правя във всеки един момент от моят живот. Попаднах в Испания. Бях се така на ново място. Той ми даде много сила в мен да се справя сама. Но в момента ме води друго нещо. Моята сестра пострада преотропно. Изведнъж спуква нещо в труба. Става една вечер преди 10 дена. Попада в болница и е много зле. Прибрах се и се ме довела съм да помогне Бог. Амин. Ами ще се молим и за нея. Накрая ще се молим. Сега ще се молим, ама накрая останете и да я помажи, брат. Я светла, идва и друг път. Работи на морето и там се случва. Попадна на ли в болница, как ти казваш? Пневмоторакс. Пневмоторакс. Той е доста сериозно нещо. Спуква се нещо в самия на плема. Да, в диската на дроба. Все пак благодаря на Бога, че е запазил, че не е станало лошото, защото става внезапно. И искам да ви помоля да ми дадете, ако имате в Мадрид църква, където не хода. Адрес. Няма църкви. Аз се намирам в един квартал отдалечен. Трес Кантус. Той е далеч от Мадрид, от центъра и съм сама с две деца. Искам да хода някъде, защото се чувствам много сама. Ами, сестро, какво да ви кажа? Не имам адрес в Мадрид, не имам адрес, не мога да ви кажа. Те се обаждат от Испания хора, обаче аз не записвам нито адреси, нито църкви. Уповайте на Бога, обаждайте се, обаждайте ни се, ще се молим и по телефона. Аз съм свидетел на хора, които Господ ги цели, по телефона се молихме. Нали, от Сан Франциско, от Чехия, от Германия, молим се, от Лондон се молихме за един човек. Бог го изчери по телефон. Обаче трябва да си намерите време за четене на Библията, за четене на Божието Слово. Защото е това говорим. Стремежа към печалбата ни води, ограбани времето, нямаме време за църква, нямаме време за четене, нямаме време за молитви. И като нямаме време... Аз се моля и чета Библията. Ама не само трябва да се молиш, трябва да четеш. Намерете някои там българи, се събирайте. В някой дом вярващи, съберете се двама души, Господ ще бъде между вас. Нямам такива хора. Молете се, Господ, да ви срещне с такива хора. Молете се, Господ, ще ви срещне. Сигурно има църкви. Навсякъде по целия свят има вярващи хора. Навсякъде. Аз бех в Египет и се моля, Господи, срещи ми с някой вярващ човек. Да споделя нещо, да поговоря за вярата. И направи Господ така, че преводача, който беше, Майер се казваше, или превеждаше от арабски на български, като заговорихме за вярата, ми каза съм християнин, ела да те заведа на нашата църква. И това беше точно на Цвети. В Евангелска църква, на всеки стол имаше по палмова клонка, ама не клонка, а дърво. Цяло дърво на всеки клон. И хората с тия палмови клонки се прибраха по домовете. Отидахме му на гости и молихме се за него, за дома му. Ето го, Египет, повече на мюсюлмани, обаче
вярващи има навсякъде. Молете се, Господ ще ви срещне с вярващи хора. Добре, друг някой? Кажи се, трябва. Предстои още едно събрание на Първа Евангелие. Първа Евангелие. Техните днешни разбори. Да изберат най-достойни. Да, но се появяват и групички от тук. Едни са за, едни са против. Нека да избере да наложи своя избор. Човек наистина, който да го обича, да вярва в него и да върши волята на Бога. Без да се съобразява с много с човешките мнения и да бъде подкупен и така. Но да служи наистина на Бога. И от църквата не иска да изпълнява волята Божия, иска да ложи своята воля. За съжаление. Ето не го казвам аз. За съжаление. Ама един евангелски пастир в Първа Евангелска му спреха първото посред зима, минус 10, минус 20 градуса и аз го прибрах долу. Обаче сядаме да ядеме и му казвам, помоли се. Обаче аз, когато се моля, си затварям очите, ама този път ме накара Святия Дух да си отворя очите. Той се моли и се подсмива. Моли се и се подсмива. И аз питам, брат Кличева, ви бия този човек, когато го избирахте, питахте ли го дали вярва, че Исус е Син Божий, че е възкръснал Исус? Питахме го, вика. И той какво отговори? Еми каза, че не е видял на Исус пантофите, та да вярва, че е възкръснал. Помниш ли? Е, какъв е дал пастир? Не е видял пантофите на Исус, та да му вярва. Обаче, като излезнахме от дома, като го удари една такава от тия сталактите отгоре от ледени, като го удари по рамото и се пюснава в снега, викам, благодари на Бога, че те не удари по главата, защото ще ти да ти пробие главата. Ето какви пастири. И избират ги. И какво ги избират? Избират някакъв пастир, къде беше? В Англия. И той заявя на Амбони и казва, аз съм хомосексуалист. Ако искате, изберете. 60% гласуват за него и 40% против. Виждате ли какво става по света? Така и вие се борите сега. Борят се да... Сега искам да им кажа на тия пастири. На времето, когато се боричкаха в Бачо Киро, кой да води бащината дружина, и двама от тях успяха и станаха пастири. И тогава аз сънувам сън, че съм като такъв римски войник, държа един щит, нали, с едно копие върва и лета така леко над земята и стигам до шосето, което е долу, Камарци пресича шосето от Бургас София. И там шосето прорезано, както е това тук, на няколко метра от там, и тук се вижда надолу страшна пропаст. А на 5-6 метра същите двама пастири на една талпа, толкова широка, един от тук един кол и там един кол, и те ходят по талпата и двамата проповядват Божието Слово. А на другия брак стои един грамаден ангел с крила, стои и оттам ми говори и казва, виждаш ли ги? А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Пред Бога го говоря. Те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Налево не могат сами да излезат, защото 6 метра надолу в пропаста. И като го казвам тия работи, абе ти ги измисляш това не от Бога, ти ги измисляш да ти си настроен срещу тях. Не съм настроен срещу никой. Но им казвам и на тия пастири, които ще се боричкат да се качат на авона. Ако се качвате на авона, за да намерите дебелата сянка, да получавате заплати и да един път седмицата дидете там и да поговорите и да си получавате месечни заплати, намерили сте дебелата сянка. Обаче после, има едно после. Затова ние ще се помолиме, Господи, постави пастири, които са Твои, които искат да Ти служат. Не за заплати, не за слава. Пастири има, те искат да го изберат помощник. То си има. Те да го изберат помощник. Те искат да го изберат. Той иска да го слава ти се. Не, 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 искат още един пастир да има,
Втори пастир. Помощник. А, помощник. Ма дори ма те иска да има. Добре, де, нема ли дякон? 15 години са имали двам пастири сега. Нема ли дякон? Дякон и нема. Дякон има пастири, има, ма те иска да му изберат още един пастир. Е, както е било до сега с двама пастири? Ма не, сега е така било. Това е само 10 години. Е, малко ли е? Аз съм издрасал църквата, знам нещата какво си. Не може. Добре, де, тоя Кирил, какъв беше там? Духовен съвет. Не, не, имаш един пастир, ти как се казва? Кирил Йохов? Не. Не е ли бил пастир? Не беше ли пастир то? Кирил Йохов, на време. А, Кирил Йохов беше, но той беше в Пасар. Той беше в провинцията. А, провинцията, а тук си, тук идваш вътре. Абе и други беха там, не си спомня кои са. Ами решавайте, вижте сега, не, Маре, ние ще се помолим да бъде Божията воля, а да се бъркам аз, нямам работа там. Да бъде Божията воля. Не мога да се бъркам, има си там духовен съвет да си ги решава. Защо? Защото когато беше изцерена Сашка, сляпо момиче в Самоков и тя прогледна, знаеш ли какво стана? И Иво, който беше ням и проговори, духовният съвет на Конгрешанската църква изпрати Митко Шишков да ми каже, повече няма да идваш в Самоков да проповядваш. Духовният, духовен ли е съвет? Защото църквите се напълниха с народ. Те се познават и Иво и Сашка я познават целия Самоков. А после пак от 50-та ми казаха, няма да ходиш и 50-та църква, защото си нарекал майката на Исус Света Богородица. А вие ми кажете, тя не е ли Богородица? А Исус Бог ли е? Те роди ли го? Еми роди го. Ама тя е родила човека Исус, не е родила Бога Исус. Ама не може да го делите, бе. Вие не може да делите Исус на парчета. Петър Велев е нарекал майката на Исус Богородица, повече няма право. Духовни съвети ли са това? Това духовни съвети ли са? Или са църковни съвети? Майката на Йорка си да казва, че е майка на Господ. А тя е майка на Господ. Така казва майката на Откъде ми да дойде майката на Господ? Откъде ми? Е, тя е майка на Господ. Е, като е майка на Господ, значи е Господородица. И сега в Богословския факултет, там им казвали, нали, Цветелина учише, Патриков учи, не е правилно да се нарича Богородица, а Христородица. Е, а Христородица. Е, Христородица има Христовци, е, и той е Христо. Майка му е Христородица. Моята майка беше също Мария, но беше човек. Христородица. Но той има хиляди Христородица. Ето майка му е Христородица. И тя Мария се е казвала, но това са глупости. Защо? Е, защо е това? Защото да се угоди на евреите, които не я признават, че е родила Господ. А е родила пророк. Родила един човек. Ама е родила Господ. И той е свидетел, брат Митър, когато отидахме при този Петър Боргов умира и там дойде сестра Здравка и му казва, брат Петре, сървуй, че ти си учил хората да не почитат майката на Господ Исус Христос. И той, ако си спомнеш, помниш и какво каза. Ама тя не е спасителка. И тогава брат Димитър, абе брат Петре, тя не е спасителка, ама е родила спасителя. Ама може ли да не я почитаме тая, която е родила спасителя? Защо? Защото много от сестрите, мъжете си траят, но сестрите, еми тя е една от нас. Еми не е една от вас. Не е една. Бог е избрал от всички родени на планетата Земя и от които ще се родат жени само една. Не. Не.
и майката, ама те православните я наричат небесна царица. Ами царица? Ми царица е. Може би криво, ама е царица. Защо? Защото ако един човек е цар в една държава, майка му каква е? Царица. Ми царица е. А апостол Петър пише, вие сте царе и свещеници. Вие, вие тук сте царе и свещеници. А тя няма право да бъде царица. Ми царица е. Това е положение. Добре. Друг, некой да предлага нужда. Ще се помолим за Конгрешанската църква да има мир и да победи Христовия дух, а не духа на сребролюбие или на нещо друго, или на налагане на волята на този нони, защото знаем какво поражение даде разрушително, когато поставиха на сила Павел Иванов. Църквата се разпиля, останаха само няколко стари жени там при него. Хората се пръснаха. Защо? Защото го наложиха на сила. Ето на мене, казвам го тук пред вас, майор Николов ми казва, от утре твой пастир се казва еди кой си, викам, той не може да ми бъде пастир. Защо? Защото не отговаря на условията. Може, не може, той ще ти бъде пастир. И какво стана? Наложиха го, хората се пръснаха, но пак се събраха. Е, той си отиде, дай Боже, да е извикал към Бога и да е кажал милост Господа. Не може да се налагат на сила такива пастири и учители, защото след това идват страшни поражения и страшни наказания. Дойде една жена, дъщеря й и сестрата на жената и казват, брат Петре, нашия пастир е болен от рак. Да се молиме, защото молихме се, но няма никакъв резултат. И аз се моля за него и чувам. Баща му създаде църквата, а той се съюзи с Сава Дълбоков и унищожиха църквата. Йоско няма да бъде изцерен. И те тогава казаха, той се казва Йосиф, обаче всички му викат Йоско. Няма да бъде изцерен. И тогава неговата балдоза ми каза, нападнал го е някакъв страх и спи с ловната пушка под юргана. Пушката му е под юргана. Страх го е, че е предавал християните и някои християни могат да дойдат да го гръмне. Но християни не гърми, бе. Християните не са убийци. Е, борил се е да стане пастир. И кога той е станал пастир? И си замина. Няма да бъде изцерен, съсипа църква. Затова, внимавайте за кого гласувате и кого гласувате и какво искате. Какво искате. Нека бъде Божията воля за Конгрешанската църква. Това да бъде. Добре, да се изправи. Времето лети. Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим ти, че ни опази живи и здрави до днешния ден. Благодарим ти, че ни подаряваш и днешния ден. Ние те молиме, Господи, погледни милостиво над нас. Чуй молитвите ни, изпали желанието на сърцата ни. Това събрание, Господи, ти е известно. Тук се събираме за нуждите и проблемите на Божия народ. И ние те молиме, Господи, да бъдеш милостив към нас. Защото ти каза на фарисеите, здравите нямат нужда от лекар, болните имат нужда от лекар и ти си лекарът над лекарите, универсалния лекар, който лекуваш всяка болка и всяка болест и всяка немощ у народа. И затова те молим и за тия брати и сестри, които са предложили тези нужди пред Твоето присъствие, Господи, да се смилиш за тях. Много молитви са
изпратени в небето за Йосиф от Израел, който е получил леко подобрение на ръката, лявата ръка и десния крак, но ние те молим и съвършено да го изцериш. Имаше откровение за него, може би някакъв съдраван, вода, има нужда от водно кръщение и не знаем дали е кръстен. Но то е от значение, защото ти заповяда Исуса и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Молим ти за защита на сестра Юлия, която ти я изцери и я вдигна от дископатията, но сега тя има някакъв страх. Опази я, Господи, защото разни банди обикалят по селата. Има и случаи, когато убиват възрастни хора, за да им вземат парите. Сестра Здравка и дъщеря Яна са в Германия. Яна е оперирана и ние те молим, Господи, тази майка на 4 дечица, едното е съвсем маничко, да я вдигнеш, да я цериш, за да си отгледа и възпита децата си в пътя на вярата. Молим ти за съвършено изцеление на сестра Елия на щитовидната жлеза и цери и нейния син, който ти им подари, Теодор. Изцери го, Господи, може би има вирусно заболяване. Господи, молим ти за съвършено здраве на брат Димчо, който беше много тежко настинал с голяма настинка. Съвършено го изцери и промисли за брат му Красимир, който заминава за Германия за работа. Там бъди с него и ръководи го и пази го да не залети нито наляво, нито надясно. Смили се за Сандра, Господи, и за майка и Саша, и за целия им дом. Молим те, Господи, за Веселка от Бургас, която има рак на дебелото черво, дай пълно, съвършено покаяние и изцерени и връщане от смърт в живот. Милост за Мариан, Господи, който се намира в Ахелой и който се раздвижи и започна да се изправя и на ръцете си и чувства безжизнените му крака от 14 години и сега пръстите са раздвижили. Ние те молим за съвършено изцерение, но му дай сили да изхвърли тая книга от дома си за прераждането, да се справи с тия хора, които идват да го учат на прераждане, може би са еховисти, не знаеме, ти знаеш, но му дай да бъде твърд, защото си ни заповядал, с твърдостта си ще придобиете душите си, да не се колебае заради една книга, да не може да получи и царени. Молим ти за брат Николай и сестра Цецка, Господи, дай пълна победа в неговия, в техния дом. Молим ти за сестра Марта и за Николай, които са в болница, лекуват ги от настинки. Молим ти за сина на моя първи братовчет. Захари, привлечи го към себе си, спаси го и помилвай го и цери го, Господи. Молим ти за Любомир, за освобождение от страховете. Господи, ето Пламена е в много тежко състояние, предлага я сестра Бойка. Нейните близки казват, че вярата е разколебана, тя е болна от левкемия, преливат и кръв. Молим ти, Господи, ти си мощен и силен да заповядаш костния мозък да произвежда нормални червени и бели кръвни телца и нормална кръв. Господи, цери Драган, който е далечо тук в Сан-Франциско, на хиляди километра, и цери белния му дроб. Молим ти за Петър, очисти го, Господи, и освободи го от огорчението, което е получил от жена му, която го е изиграла и го е напуснал. Молим ти за Роси, мир дай в душата и Господи, освободи я от тая самота, да се чувства винаги, че ти си до нея и я пазиш и помагаш. Молим ти за Кирил, освободи го, и за Георги, освободи ги от хазарта, развържи ги от този демон.
Милост за Филип, за Ели и Бойка, промисли за работата им, Господи. Молиме Ти за Валентин, бащата на брат Иво, за укрепане във вярата и целене на тялото. Господи, молиме Ти за Петър в САЩ и цели го и него, за Димитър, свещеника, и за Станка, съпругата му, която също е болна. И цели ги, помилвай ги, благослови и сина им Кирил. Молиме Ти за Анелия, за пълно изцеление и възстановяване. Молиме Ти за Добринка, Господи, ето имало е малко подобрение след молитвата, но Те молим и за пълно изцеление и освобождение от тази будна кома, в която се намира. Милост за сестра Петка и за дъщеря и в Добрич, помилвай ги, благослови ги и молиме Ти за внучето и което има проблеми с очите, докосни се до това 5-годишно детенце и цери очите му, Господи. Молиме Ти за Калинка от Балчик, благослови съпруга и го и цери, благослови дъщеря и дай твърдост да устоява срещу атаките на лукавия и докарай свекърва и до спасително покаяние да престане да занимава с гадане и врачуване. Молиме Ти за Ивелина, Господи, от Игнатово, рак на бедрото, изцери я и помилвай я и помогни на баща й да се опомни, да се свести, ако има някакви магиоснически книги, да ги сложи в печката, да ги изгори, за да вдигне проклятието, вдигнеш проклятието от неговия дом. Милост за Йонка, която е в болница и с възпаление на седалищният нерв, не може и да се движи. Помилвай я, Господи, благослови и брати. Помилвай, Господи, и този младеж, 21 годишен Методи, който говори за самоубийство, иска да се самоубие. Явно му е направена някаква магия и тия магиосници ги стресни, прикови ги до стената и изобличи ги за мърсотиите, които вършат. Господи, нека Твоя гняв да се разпали срещу всички магиосници в България, които увреждат невинни хора. И тая също, която му върши тия мърсотии, да се стресне, да се оплаши и да дойде на себе си. Молиме Ти за Албена, има поражение в белия дроб и чувства страшна немощ. Дихни, укрепи я и освободи от немощния дух. О, освободи Светлана от немощния дух. Също така Те молиме за този младеж, на Тошко приятел в Южна Африка. Тайран, мисля, че се казва, ти го знаеш кой е и какъв е. Срещни го, Господи, говори му на съ в нощно видение, докосни се до него, ти си мощен и силен, ти възкресяваш мъртви и цари този младеж, Господи, да се прослави името Ти в Южна Африка. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Господи, милост, милост, Господи, за Ваня, болна е от цироза. Ние не я познаваме, не я знаем, Ти я знаеш. Господи, Ти цари един наш брат от цироза, но ние не го виждаме между нас. Съжаляваме, че го няма между нас. Той и два свидетелства, но сега не го знаеме къде е. Ти можеш да изцериш и тази жена Ваня от цироза, да изцериш черния дроб. Молиме Те за сестра Верка, Господи, нормализирай стойностите на кръвното и на ляга. Ти си мощен и силен да нормализираш стойностите на кръвното на ляга на сестра Верка и тя да бъде спокойна и сърцето да не се затормозява от високото кръвно. Молиме Ти също, ето тук ние се молихме вече за ангел и за... Но за ангел иска да спре цигарите. Господи, помогни му да се откаже от тая отрова,
да не съсипа здравето си. Смири се над ангел, слава да бъде на името ти. Милост Господи, молиме ти, Господи, ето твоята рабиня Вияна, не е виждала баща си от 20 години и сега той е поискал да се срещне с нея. Нека тая среща да бъде ръководена от тебе, Господи. Баща и дъщеря да се прегърнат, Господи, и Божията любов да се излее върху тях. Помогни на Лори да си намери подходящия университет. Молим и ти за покаянието на братята и сестрите в семействата. За покаянието на Николай и Емил. Руса предлага за покаянието на тия мъже. Сега те молим, Души святи, чрез силата на изцарението в Исус Христовото име, мили от глава на глава и от сърце на сърце. Амин. Докосни ни, изпълни ни с присъствието си. Молим и те, действай чрез твоите изцарителни дарби. Алилуя! Изцарявай, премахвай главоболия. Изцарявай синузити. Изцарявай уши. Изцарявай очи. Изцарявай гърла и премахвай гнойни ангини. Изцари Кирил. Господи, слава да бъде името ти. Изцари Димитър и други, които имат същите проблеми. Молим те, Господи, изцарявай панкреаси, изцарявай стомаси, премахвай язви, колите и гастрите, изцарявай цирози, изцарявай черни дробове, изцарявай бъбреци, топявай камъни. Господи, продухвай и очиствай бъбреците от песъци и камъни. Молим те, Господи, изцарявай генитали, изцарявай простати, изцарявай, Господи, кости и стави, изцарявай щитовидни жлези, изцарявай, Господи, кожни заболявания, изцарявай. Има хора, които предложиха тук да се молим, имат обриви по телата си от Стара Загора. И майката, и сина имат обриви по телата си. Ако нещо са се натровили, помогни им да се очистят. Ако е някаква алергия, дух на алергия, смамри го и отстрани го. И от майката, и от сина. Господи, изцарявай душевни заболявания. Молим те, ето всеки четвърти, пети българин има отклонения психични. И ние те молим за тия психични отклонения, Господи, милост, милост за народа ни. Господи, болниците в България остават без медицински сестри. Няма медицински персонал и медицински сестри, бягат по Европа, там плащат повече. Ние те молим и смили се над българския народ. Опази България от катастрофални земетресения. Тази нощ видях, че се сриват цели скали, камъни и по улиците тече кал. Ние те молиме, Господи, опази България, селата и градовете от наводнения и затрупване с скална маса. Милост, Господи, за нашите управници. Господи, затруднени сме. Българският народ е затруднен, предлагат му се 20 кандидат-президенти и народа явно не одобрява нито един от тях. Затова ние те молим, Господи, издигни президент благословен от Тебе. Алилуя! Господи, някаква държава, не знам къде, в Сомалия ли, беше в Африка, гласуваха президент да бъде Господ Исус Христос. Бог да ги благослови.
Милост, Господи, защото чухме и Чили. Също искат Исус да бъде президент на Чили. Амин. И ние искаме президент на България да бъдеш ти, Господи. Амин. И той, когато изберат, да го употребяваш за благословението на България. Не допускай, Господи, неразумен и глупав президент, който може да ни изпокара с съседите или с целия свят. Не допускай такъв човек, защото е писано при мъдър цар народа благоденства, при глупав управник целия народ страда. Затова ни дай мъдър управник, Господи. Слава да бъде на името ти. Помилвай страната ни, смили се и над българския народ. Милост, Господи, за ония, които са в утеснение, за вдовици, за сираци, за болни, които нямат пари да си платят операциите, нямат пари, Господи, да постъпят и в болница. Смили се, Господи, за тия така наречени социалисти, които се борят за социални права, но в действително се борят за дворците си и за колите си и за парите си. Моля ти да ги изобличаваш. Амин. И да издигнеш мъже и жени управници, които наистина да се погрижат за бедните, за слабите, за сираците, за вдовиците, за пенсионерите, които са с нищожни пенсии. Господи, смили се над България. Амин. Молим и те, не допускай война. Защото ние сме тук между двата лагера и България ще пострада, ако наистина стане война. Ние те молиме, Господи, вразуми ги ти управници по целия свят, да не замислят война, защото ти казваш, Исус е царете и управителите на народите, замислят суетни неща, суетни неща и мислят за войни. Моля те, Господи, научи ги да мислят за мир. Амин. И затова те молиме за мир в България. Амин. За мир в Турция. Амин. За мир в Гърция. Амин. За мир в Македония. Амин. За мир в Сърбия. Амин. За мир в Румъния. Амин. За мир в Украина. Амин. За мир в Русия. Амин. За мир в Армения и Грузия. Амин. Господи, всички дени съседи, дай мир. И не само на тях, но и по целия свят. И сега те молим за мир в Израел, Амин. За мир в Йерусалим. И знаеш как са настръхнали много държави срещу Твоя народ. Но ние знаем, че ще се изпълни Твоето Слово. Израел ще бъде пламък, околните народи слама. Това ще се случи и то се случва. И ние те молим да опазиш народа си, да опазиш църквата си. Да опазиш християните в целия свят и особено там, където те са в най-големо отеснение. В Либия, в Египет, в Сирия, в Ирак, в Иран. Господи, защити християните в Сингапур, в Индия, в Китай, в Северна Корея. Защити ги, Господи, мощни сили си да защити всеки, който на Тебе уповава. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за всяка нужда. Представане тайно или явно тук на това събрание разреши проблемите на сестрите и братята. Мир и радост дай в душите им. Молим и те, Господи, за тия събрания, които са в цялата ни страна, във всеки град и село, където има молитвени събрания, в събота, в неделя и в други дни. Моля ти, изливай своя дух върху молещите се, да усещат Твоето присъствие, защото си ни обещал, че ще бъдеш на всяко място, където са събрани двама и трима в Твоето име. И за това те молиме, изпълни обещанието си, в което казва, че в последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Молиме те, Отче Святи и Праведни, излей духа си върху всяка твар в България. Излей духа си върху Кристина, на сестра Розалия и пропади тоя нечестивец, който я преследва и я мъчи. Милост, Господи, и за това дете, което вижда различни вампири, таласъви, успокои го и запрети на този дявол да се представя в различни страховити образи.
Молим ти за децата на България. Молим ти за учениците на България. Господи, това гнездо на Антихрист и Министерство на просветата го разкри, разобличи, раздухай го. Молим ти, Господи, да чуем това, което чуваме, че става в Гърция. Учениците стоят в двора на училището. Един ученик взима микрофона, казва молитвата Отче наш и тогава вратата се отваря на училищата. Господи, чакаме това време да дойде и в България. Българските деца да започват с Отче наш. Халилуя! Слава да бъде на името ти! Молиме те, чуй всяка немощна молитва, изпълни я със сила и помилвай всички твои раби и твои люди. И сега всички заедно желаем да ти се помоли с молитва, с която твоя син ни е научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на наши длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен същество, и четвърво всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и разпна за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден поред писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има на край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрех. Oče Sveti Pravdi, povrim tako, či je dostup do Tvoje blagodatne Hrstvo. Na Tvoje proživljenstvi inače spozitev otvorim, da se za nas и идваме в Него от едно че младните се молим да благословиш тези дни. Тези дни, които се стъпляма и егите тела, те са обредени. Ние не знаем, но Ти знаеш всичко. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земя, който да живя
и да не се грешава. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе не само греховете, но и Голгофския кръст. Но Той излекува и всеки един от нас, защото казва Словото си, в Неговите рани ние се изцелихме. И тези люди са изцелени в раните на Господ Исус Христос. Зато се молим от Отче, че действието на Светия Дух да възгрущи сърцата им, тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И сега се молим от Отче, благи, да изпратиш Твоето мощно Слово върху тези люди. И казваш през Псалмо Правица, изпраща Словото си и то ги изцелява. Молите се пъти Твоето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършено изцелени. Духови духови болести, които причинявате тези страдания. Заповядваме ви в името на Господ Исус Христос. Напускате тела. Напускайте умете им, напускайте душите им, напускайте тежите домове и ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дял, нито участ. Вън врагове. Амин. Отивате там, като Бог е добил да. Амин. Не се връжете никога. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца. Истина. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, откровение, да бъдат изпровядани. Тук ли е брат Патриков? Има едни такива вероучения, стари вероучения и са вероучения. Чудесно, да. Благодаря много. Има ли видения? Ваня от Сероза. Ваня? Да. Сероза. Как предмири, както е на стол там, виждам нещо като кресло такова. Да. Сумрак и чувам. Има пречки. Има пречка за изцелението. И мирен договор, дай мирен договор, но по едно пред тебе да изпоя. Спомена за най-различни нужди, като каза нужди и в мен се яви този стих. А моя Бог ще изпълни всяка ваша нужда според своето богатство, слава Христа и Исус. Амин. И аз се моля обикновено, Господи, помогли да правя разлика между нужди и прищявка. О, голяма е. Радо. За теб се молим от дело. Тук Кристина и там още едно момиче, ето вижда разлик вампирите, във съм и там. Да. Так се трябва да е. Читал, прашка. Прашка. Ама няма камък, а така се мутаят власти. Абе, това са стрели на лукавия. Стрелят глава топ. И когато, каза Господи, кога да доживеем времето, когато ще нашето училище ще започне с отче наше, обаче, както брат Антонов, ние път чувствам някаква съпротива, брат Петър, като че ли не знам защо. Съпротива. Това го чувствам. Господи, ги смъгли тези духове. 6-годишния Антончо. Чакай малко, Панчо. В Димитроград, по време на молитва, Антончо вижда във видение, че към него идва един дявол и го плаши. Но Антончо се е помолен и казал, Господи,
Дявол идва към мен да ме плаши. И казва, видях, казва, че дойде един ангел и като фанат дявола вика за опашката и като го завърте, извъртата и го изфърли от църква. И вие казвате, децата не вярват в Бога. Те не разбират. Ами това дете, като ги види тия вампири, тала сами, Господи, научете го да се моли това. Ама вие чакате да стане на 18 години. Учете ги от манички да се молят, те разбират децата. Когато се моли за лекарят над лекарите, Господ, виждам един лекар в бяла престилка. Той е тук, който вярва, който се изповяда, който се изпирява, получава и церени. Който се превъзнася, няма да получи. Трябва да се изпирим и пред него. Сестра, която изпитва страх, идват ми тия думи, любовта изпъжда всеки страх. Така е. Така. За раздвижващия се брат от Ахелой, малка болонка, вяло кученце, малка болонка. Нали има някаква книга, която за прераждане? Е, кученце, малка болонка. Има пречка, това дявол пречи. Той трябва да ми свърне. За хората, хванати от хазартния дух, един барабанист. Фанал е дръжките на пръчките и готово. Еми, вярват на рекламите. Вярват на рекламите, сега ще спечелиш един милион, утре ще спечелиш. И те ги подиграват там по телевизията, вика, заболе ме ръката да търкам, вика, тия билетите, че спечеля милион. И се не печела, нема да печелиш, те ти ще пропадат. И тотото, и лотария, всичко ще пропадат. Младеж, който говори за самоубийство на 21 години, виждам риба, кит. Кит. Огромен кит. За Верка, която е с нарушено кръвно налягане, виждам теглилка. Така от тия медицинските теглилки. Еми, не знам теглилката, какво създам. Трябва да дойдеш. За нея става, за тебе, за мен. Е, вижда везни. Теглилка, теглилка. Каква теглилка? Теглилка, медицинска. Не ли са? Култура, нали се говори за лъжливите и за верните капони? Понеже ако играе кръвното, те и теглилките понекога играят така. Трябва да се успокоят, да са балансирани. Какво да е балансирано? Теглилката. Да претегнеш нещата. Да. Да премисляш. Да не бързаш да се ядосваш. Това виждам, това казвам. За събранията на християните. На всяка така. Така, това ми го. За брат Мето, Петър. Да, за събранията на християните изливаш чиста вода от съд на земята. Това е и за дрехите малък огън. Добре, следващи. Аз видях ти голям хладилник, е така. Какво голям? Хладилник. Е така, тук е голям хладилник и около него помазанието на Светия Дух. Друг, брат Христо. Ти да е последен. За Ваня, брат Петре, дето беше болно от рак ли имаше нещо? Ваня.
Василка? Ваня. Ваня. Да. Ваня. Ваня, тъмнина, нещо като змия в тъмнината, не се вижда по очите, нещо като някакъв демон след нея, нещо неоформено, върви тъмнина някаква. Има демон там, тя трябва да се покая, да изповяда, ако е окултни грехове, ако е вършила, да се изповяда и тогава вече може Бог да действа. Ето, двете неща се покриват. И за Христина, един черен крак, черен крак, ама обувката му черна и отдолу под обувката на подметката, като огледална лента. Не знам да е. Това е отдолу на подметката. Огледална лента, като от огледала една лента. Да, лента. Ама като огледал. Така. Абе, нещо да не е правилно го тая Кристина. Правилно. Има ли друг? И да превършим. Добре. Брат Димитри да прави. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази. Ето тук. Хората е трябва. Ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите. Глава 10, първите 10 стиха. Защото, понеже законът съдържа в себе си само сянка на бъдещите добрини, а не самата същност на нещата, то свещениците, които непрестанно принасят всяка година същите жертви, никога не могат с тях да усъвършенстват в чистотата уния, които принасят жертвите им. Другояче, те биха престанали да ги принасят. Защото жертвоприносителите, веднъж очистени, не биха имали вече никакво изобличение на съвестта си за грех. Но в тия неща, в жертвите, всяка година става спомен за греховете. Защото не е възможно кръв от юнци и от козли да отмахва греховете. Затова Христос, като влиза в света, казва: жертва и приноси не си поискал, но приготвил си ми тяло. Все изгаряне и приноси за грех не ти са угодни. Тогава рекох: ето, дойдох, в свитъка на книгата е писано за мене, да изпълне Твоята воля, о Боже. Като казва първо жертви, приноси и все изгаряне за грех не си поискал, нито ти са угодни, които впрочем се принасят според закона, после казва: ето, дойдох да изпълня волята ти. Ще каже: той отмахна първото, за да постанови второто. С тая воля ние сме чрез приносенето на Исус осветени еднъж завинаги. Амин. Баща наш небесен, сърдечно ти благодарим за днешния ден, който преминава, Отче благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкрива ни словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да ни даваш мъдрост
и силата на Духа си да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим волята Ти. А това е нашето желание. Ние сме сами слаби, немощни, грешни човеци. Нищо не можем да направим сами. Но Ти си ни казвал, Господу се, че отделени от Тебе нищо не можем да направим. Но когато сме в Тебе и Ти си в нас, всичко това, което е необходимо и което желаем по Твоята воля, Ти го вършиш и ни Ти благодарим, че ние само слушаш от молитвите ни, но изпълняваш онова, което сме просили от Тебе за прослава на Твоето име. И затова сега Ти се молим, Отче благи, да благослужи всеки един от нас по-отделно, според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Да благословиш домовете ни, които сме представили пред Тебе, и тези, които не са представени, Отче благи, ние ги слагаме всички пред Твоя благодатен престол и Ти се молим, благослови домовете ни. Особено Ти се молим за тези домове, които са разделени, Отче благи. Ние имаме близки на нашите сърца, които са далеч от Тебе, наши синове и дъщери, майки и бащи, брати и сестри, съпрузи и съпруги, наши роднини, близки и далеч. Всички ги оставяме пред Твоя благодатен престол и Ти се молим, Отче благи, действи със Святия Дух в сърцата им. Откриваме истината, че пътят на вяра в Исус Христос води в вечен живот, но че пътят на грехът води в погибел. Но ни Ти благодарим, Татко, че Ти действаш с Духа си, спасяваш домовете ни, тръвчички при себе си. И моля Ти се, благослови църквите, Татко. Ти знаеш новите проблеми във всяка една църква. Но ни Ти благодарим, че Ти се гържиш църквата, съхраняваш, водиш в пътя си за слава на Твоята. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки. Амин. Седете. С тази 10 глава вече апостол приключва, защото 7, 8, 9 и сега 10 се занимава специално с онова служение и онова, което Христос извърши на Голготският кръст. И как Неговата жертва беше за изкупение на греховете ни. И тук казва, законът не можа да извърши онова, за което бе даден. Законът казва, бе сянка на онова, което беше същността. Същността беше в небето. Бог Христос изпълни и Той влезе в небесата заради нас. Там бе принесена Неговата жертва. Защото същността беше на небесата. А това, което бе направено тук, с кинията, и всичко беше образ на това, което беше на небесата. Същността беше там и законът беше образът онова, което ставаше на небесата и което беше изпълнено там, бе представено тук с материални неща. Но същността беше духовната същност. Именно това, което апостол Павел обяснява в посланието си към римните. Законът е духовен. И тогава защо бе даден? За да ни покаже, че сме грешници. Защото без закона няма грях. Имаше един възрастен брат, Гено в църквата. Той беше
работеше в Министерството на земеделието и контролираше всичките неща, беше финансист. И той ни казваше, че като няма закон, няма грях, не можем да и осъдим човекът. И привеждаше един пример на времето, когато беше построена на първата електроцентрала в околонците на София. И понеже преминава линията за захранване в София, той си взимал и той си свързал. И си взима тук осветление, хванали го и го съдят за кражба. Добре, ама съдята вика ми, няма къде, тук не пише за кражба на ток и каква да го осъдим, не може да го осъдим, нямаме закон. И затова Бог даде законът, да види, че сме ние грешници. Но същността беше духовна. Именно затова законът не може да изпълни същността, за която беше даден, защото той беше материалната израз на духовната същност. И затова апостол Павел казва на римите, законът е духовен. И Христос обяснява същността на материалните неща, че са духовни. И когато той говори на тези слушатели в Капернаум, след като ги беше нахранил, казва, че те трябва да се хранят с ние и него. Аз съм, да изсидете моята плът, да пиете моята кръв. И много казва апостол Йоан, казва много си, отидоха, това е вика тежка работа. Как може да ни дава да едеме него си? А тогава Христос обяснява на учен. Думите, които ви говоря, дух са и живот са. Той използва видимите неща, за да може по някакъв начин да разберем духовната същност. И затова апостолът казва, законът е духовен. Миналата събота брат Христовик е как ставаме ние духовни. Бог ни прави духовни. Ние не можем да станем. Именно тая работа, която Бог върши, ни съобщава пророк Езекиил. И там в 36 глава, 25 до 27 стих, Бог каза как ни прави духовни. Той ни прави, не ние. Но иска да сме духовни, защото законът е духовен. Законът е духовен, но той ни води към Бога. Затова е даден. Водени към Христос. Затова е даден законът. Да видим, че ние сме грешници, а грешникът ще загине през вечността. И законът казва, че има Спасител, а Той е Христос. И Той ни води да приемем Спасителят, да осъзнаем, че сме грешници. И ако живеем във греха, ще умрем. И законът, това е във Второзаконие, 18 глава, Бог казва на Мойсей, че ще издигне Спасителят, ще ги издигне, който ще ни спаси. И затова Христос упреква своите слушатели, четем в Евангелието от Йоан 8 глава. Вие изследвате Писанията и смятате, че ще имате с това живот, ама те свидетелстват за мене. Писанието, законът свидетелства за Христа. Затова е даден. Да ни обвини, че сме грешници и той ни осъжда законът, а законът ни води към Бога Исус Христос. Той е Спасител. Той ще ни по-освободи от закона, защото ще понесе греховете ни. И така, законът бе даден, ама законът казва, не можа да изпълни същността, защото е духовен. А ние сме плътски,
това ще рече, че не грешни си. В Словото Божие едно от основните значения – плътта е греховното естество наше. Ние сме плътски, ние сме грешници. И затова каза, плътта нищо не ползва. Тя е грешна. Всъщност е духът. А защо се пак пренасяха жертвите? Казва, свещеникът всяка година пренасяше жертва за целият народ. И всеки един трябваше да принесе жертва за своите грехове. Щом нищо не става, защо трябва да ги носим? Защо трябва да се прилагат? За да можем да живеем. Ние малко имаме непълна представа за законът и жертвите. Аз съм извършил престъпление. Престъплението е спрямо Бога, не спрямо другите човеци. Законът точно това казва. И ние четем именно това нещо, което Бог обвинява човеци. Във втора книга на царете, 12 глава, 9 стих, това е случай, когато пророк Натан изобличава Давид за греховете. И той казва, защо презря Словото Господне? Всеки един грех е спрямо Бога, не спрямо човекът. Словото Господне. Именно това обвинява и пророк Самуил Саул. Принася жертви. Люди така подбраха по-доброто да го принесем жертва. Какво му казва пророк? Послушанието е по-добро от жертвите. Именно това послушание иска Бог от нас. И затова чрез пророк Исаия той обвинява. Ми кой ви иска от вас да принасите жертви? И защо се принася това? Десете заповеди нещо за жертви има ли? Не. Няма. Това е законът. А след това людите се обличаха по другите народи, читаете, и те почнаха да принасят жертва. И Бог използва именно това нещо. Добре, това обаче аз ще ви кажа какво трябва да правите и как да правите тия жертви, а не да ги принасите на други богове, които не са богове. И той установи тези жертви да се заангажираш, но ти да видиш, че за твоя грях животното умира. А ти си причината. Той да умре. Но ако не го принесеш, ти ще умреш, защото законът е вече Бог канализира. Законът постановява какво да правиш. Ако израеленият съгрешеше, защото всеки грех е пред Бога, не пред човек, и не принесеше жертва, трябваше да бъде убит с камъни. Така че това е същността на жертвата. И затова беше дадена. Именно тук пророк Михей прави изясняване на същността на закона и на жертвата. И искам това нещо да го запомните. Това е 6 глава на пророк Михей. 6 и 7 стих именно разглежда това, което правяха израелите. И той се пита, с какво да отида пред Бога? Как да отида пред Него? Как да принесе жертва? И какво Бог иска от мене? Какво благоволява Бог? Аз ще прочита тези два стиха, но вие си ги запишете и у дома си ги научете на Исус. И тук пророк казва. Шеста глава, 6 и 7 стих. С какво да дойдат пред Господа? И с,
да се поклоня пред Всевишният Бог, да дойда ли пред Него с всеизгарени, с едногодишни телци, ще благоволи ли Господ в хиляди овци и с десетки хиляди реки от масло, да дам ли първородни си за престъпленията си, плодът на отробата си за греховете на душата си? И прави изяснение. Той ти е показал, човече, що е доброто и какво иска Господ от тебе. Освен да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходи смирено с твоя Бог. Ето духовната същност. Не материал, духовната същност. И затова Бог се оплаква чрез пророки се. Ме кой бе, защо идвате да тъпчете дворовете ми? Защо вършите тези неща? Да мене да викам мерзост пред тебе, който убива, който убива вълвика, убива куче. Същността е духовна. И Господ иска да разумее това нещо. Но изрените, а това съм и ние също, изпопадаем именно това нещо да направим, което ние смятаме, че е добре. Защо презирате Господния закон? Именно Бог ги дава, за да можем да разберем същността на защо. Именно същността изпълнява Господ Исус Христос. Какво говори Той? Той тук апостолът цитира Псалом 42. Тази редакция тук, която е в Новия Завет, е по Септуагинта. Преводът на 70-те, които превеждат Стария Завет на гръцки език. И затова има това разминаване. Защото този гръцки език на 70-те е използван в целият Нов Завет. И затова, когато правите съпоставки и се върнете да видите в Стария Завет, какво е вижда, ама тук вика малко по-различно. Именно това е същността. Какво казва Христос за себе си? Жертва и приноси за грех не са ти угодни, не си поискал. Пророкът казва, кой иска от вас тези неща? И Христос казва, жертва и приноси за грех не си правил. Си изгарени ти са угодни. Ето дойдех в свитъка, в Стария Завет е писано за Него. И е писано точно какво те прави. И какво? Да изпълня Твоята воля. Каква е Неговата воля? Да принесе себе си. Да изкупи човек. Това е вика волята на Отца. Всеки един да повярва в Сина и да има вечен живот. Волята на Отца, Бог и Христос се изпълня драговолно. Казва, драго ми е да върши волята ти. В 8 глава на Йоан 29 стих казва, аз върша винаги онова, което не му угодно. Угодно на Бога, това е Неговата воля. В едни преводи казва и това, че има пробило ухото, приготвил си ми тук тяло, но в някои преводи пробито ухото. Знаете ли какво значи пробиване на ухото?
човекът роб. Когато в Стария Завет някой купуваше или някой израелянин се продаваше на по-богат човек и след това му харесваше там и иска да се остане при него завинаги, той му пробива ухото. Значи това вече е собственик на друг. И така, сега малко ще отклоня малко, но в момента ми дойде тази мисъл. Преди години проповядах в Първоевангелска църква и там заведах тези облиците, които носят жените и други мъже, сега я носят. Викам, на кой си роб? Защото римляните са малко по-практични. Те са имали и те са слагали обици на робите, но тук пише, чия е собственик. В тази обица се споменава името на господарът, който владее робата. Така че имайте предвид, щом си се пробили ухото, на кого сте роба. Именно това, приготвил си ми тяло. Господ приема волята на Отца за себе си. И защото апостол Павел пише на римляните, на калатяните, законът е духовен, но той ни води при Бог, при Господ Исус Христос. А Исус Христос чрез изкуплението жертва себе си, за да ни освободи от грехът и да ни направи духовни, за да изпълняваме законът. Законът не е отменен. Искам това да запомня, защото много християни смятат, че ние сме свободни от закона. От кой закон си свободен? Законът беше даден къде? В Битие 3 глава. Ако едеш, ще умреш. Това е законът. Другото урежда отношенията на човека с Бога и отношенията между човека 10 заповеди. Законът е това. Ако нарушаваш Божията воля, нарушаваш Неговото Слово, следствието е смърт. Това е, което четем в 3 глава на Битие. И Господ повтаря това нещо в 18 глава на пророк Езекиил. Душа, която съгреши, ще умре. Няма освобождаване. Следствието на грехът е смърт. Именно този закон ние сме свободни вече. Защо? Защото Христос умре за мен. Вината, аз не видим, защото вината е понесена от Христос. Това, което Той извърши на Голгофския кръст. И за да можем да изпълняваме Божието Слово, законът Му, Той ни прави и духовни. Именно това, което Бог обяснява чрез пророк Езекиил на човеците. Ще пролия върху вас чиста вода и ще ви очисти. Интересно е, че Бог чисти всичко с поръсване, а не искаме с потапене. Няма го това слово. Ще поръсне върхова чиста вода и ще ви очисти. И затова, като четете Новия Завет и там стигнете, че людите ни дни казва, пристигаха по-рано за Пасхата, за какво? Да се очистят. Защото ако е нечист, не може да вземе Пасхата, да участва в Пасхата. Имаше очистителна вода, специално приготвена от първосвещеника и свещеникът вече поръсваше този, който е нечист на третия ден и очистването става 7 дена.
той изявява, че е нечист и, и свещеникът го приема, обявява от този ден, на третия ден трябва да бъде поръсен с очистителна вода и на седмия ден пак поръсен с очистителна вода и той е чист, може да участва в, в Пасхата, иначе не може да участва, ще бъде умъртвен. Ние сме очистени чрез кръвта на Господ Исус Христос. Така казва Словото. Именно това извършва Христос на Голгофският кръст. Принася себе си. И Той ни освещава. Защото свещеникът беше очистен най-напред и той носеше началото една плочица написана, казва Свят Господу. И тук не четем в Изход 28 глава 37 до 38 стих, Бог казва, че свещеникът в момента на пренасянето той освещава жертвите. Неговата служба с този надпиш и той е свят. Той освещава жертвите и тези освещени жертви Бог ги приема. И сега какво става? Христос изпълни волята Божия. Казва, ето и дойдох да изпълня твоята воля. И какво ни прави тази воля? Десетия стих, какво ни казва? С тази воля ние сме осветени, защото Той изпълни Божията воля. И ние сме осветени чрез нея. Той ни освещава. Свещеникът. Кой е свещеникът? Господ Исус Христос. Той ни освещава. И затова сме свободни вече от наказанието на изискване от закона. Смърт за грешник. Бог ни осветил и ни приема, понеже сме осветени. И всичко това извършва Господ Исус Христос. Трябва да сме благодарни. Ама от сърце. Освобождаване от греховете. Освещаване. Той принася нашите наказания и ние сме осветени и приети в Неговото царство. А Той е свят. Иска и ние да сме святи. И затова пазете се от грехът, защото умърсяваме Той е свят образ, който Бог ни е дал. Всеки си Исус Христос. И затова Христос казва, не съгрешавай. И ни дава Духът да не съгрешаваме. Точно това описва пророк Езекиил. Ще поръсе върху вас чиста вода, ще ви очисти, ще отнема старото сърце, ще сложи ново сърце, ще вложи Духът си във вас и ще ви направи да изпълнява в тези волята. Той ни прави. Има един чудесен Бог. Не може да се го приеме. Всичко това, което иска от нас, Той го прави. Той го прави. Не иска да се оставим в Неговите ръце, да ни очисти, да ни освети и да ни води в святост, да наследим вечния живот и Неговото царство. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал, за да се получаваме от Него. Но навече ти благодарим за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син. Благодарим ти, Господи Исусе, че ти умря заради нас на Голгофския кръст. Боли се греховете ни, боли се ти ни немощи. Благодарим ти, че своята кръв ни очистваш от всяка неправденчета и ни освещаваш, за да можем да живеем в светлостта
на Твоята правда и истина и да бъдем наистина наследници на Твоето царство. Благодарим Ти за всичко. Слава Ниме. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата Христова в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете на векове. Амин.